Добро утро! Денят започва! Сложете си усмивката и с нея цял ден. Ще се видим колко хубаво и по-добре минава така деня. Аз съм Христина Христова, до мен е усмихнатия Симеон Иванов. Добро настроение в апаратната на студио 3, където е редактора на ефира Габриела Гаврилова, продуцент на предаването, разбира се, Елбена Колчакова. Ето темите и гостите ни в петък. Последни данни от социологията в началото на кампанията, обществените нагласи и кредитът на доверие, с което започва тази поредна политическа битка. Как ще изглежда 51-то народно събрание, анализ на данни от Първан Симеонов и Геновева Петрова? В нашето предаване думата имат и младите. Да не говорим, че всички сега декларират, че именно младежките политики ще са в фокуса на вниманието им, ако управляват. Дали? Посрещаме в студиото политолозите Теодора Йовчева, Ивайло Илиев и Марая Цветкова. Западните Балкани по пътя им към Европейския съюз. Албания уверено и официално тръгва по този път. Република Северна Македония за сега на пауза. Как се стигна до тук и какво означава това за целия регион? Коментара ще бъде на журналиста Милена Милтинова и на историка професор Христо Матанов. Онлайн продажбите, възможности и злоупотреби. Кой как купува и връща стоките? Соня Спасова от Европейския потребителски център след 9. Много важен въпрос, който касае столични теми, защото без да плашим, има известен риск за градския транспорт в София. Ще оставим подробностите за пряко включване на репортера ни Борислава Алексова с общински съветници и хора замесени в управлението на общината, но за всеки случай въпросът в анкетата ни е дали ползвате градски транспорт. Важно уточнение. Анкетата ни е отворена. По принцип ползвате ли градски транспорт? Не само за София, все пак. А ако искате специално за София нещо да кажете, Facebook страницата на Деня започва е мястото, което ви очаква за вашите въпроси и коментари. Мерим на гласи. Точно така. Време и за акцентите от новините. Владимира Илиева в студиото. Добро утро. С какво започва Деня, Владимира? Важно е да кажем първи акцент. Добро утро. И то е стартът на предизборната кампания. Нека за за предсрочния парламентарен вот на 27 октомври. Тя ще приключи отново в 00 часа на 25 октомври, а за участие в изборите са регистрирани 23 партии и 9 коалиции. Заявления за гласуване зад граница могат да се подават до 1 октомври. До 5 октомври ЦИК ще определи държавите и секциите за гласуване в чужбина. Разбира се, тази новина е важна и още други водещи новини, но след малко в първата емисия. Влади, благодаря ти. Какво време ни очаква днес на старта на новата политическа, битка, хайде да я наречем. Добро утро, Павлета. Добро утро и днес, и утре. Времето ще бъде слънчево и топло, но от неделя предстои промяна. Първо ще завали в западната половина от страната, но в последствие дъждът ще обхване и източните райони. И така в началото на следващата седмица ще бъде ветровито и дъждовно и с около 10-15 градуса по-хладно в сравнение с предишните дни. Чакам сряда, ще има повече слънце и температурите ще тръгнат нагоре. Павлета, благодарим ти. А за какво ще говорим в спорта около 6.30 с Тереза Матовчиева днес. Тереза, добро утро. Добро утро и от мен. Изключително много и вълнуващи теми, най-вече от родното ни първенство. Започвам с новината, която стана факт през вчерашния ден, а именно Лудогорец представи новия си старши треньор Игор Йовичевич. Хърватинът поема разграчани след загубата им с 0 на 2 от Славия Прага в Лига Европа. И още нещо любопитно. Спартак Варна, огромни скандали във вчерашния ден. Фенове са нахули по време на тренировъчното занимание на тима и са нападнали старши треньора Кириакос Георгио, но и за това след малко в спортната ни емисия. Точно Симеон за това ми казваше преди малко. Всъщност той в Народното събрание вчера, точно минутите преди кампания, се имал подобни сцени като футболните сцени при Спартак. Завършила се пак с химна. Акапелно. Добре. Но така изглеждат очертанията на предаването ни днес. Към този час останете с нас. Да напомним отново за въпроса в анкетата ни, уважаеми зрители. През цялото време ще виждате QR-кода на вашия екран. Сканирайте го и гласувате. Симеон, ти ползваш ли градски транспорт? По когато се налага, да, най-често метро.
То зависи човек къде живее, как е разположен транспорта, доколко е свързан. Изключително важна е транспортната свързаност, която липсва в някои градове, особено в по-големите. Но предполагам на почти всеки, независимо колко често е на автомобил, му се налага все някога и градски транспорт. За това той е толкова важен. Какво се случва в столичния градски транспорт? Пак уточняваме, не питаме само за София във въпроса, но пък във Facebook страницата на Деня започва. Може да дадете вашите мнения за различните градове. Днес ще говорим за София, защото там са им запорирали сметките. Защо? Малко по-късно в предаването. Какво още сме ви подготвили? Вижте. Очакванията за кампанията и обществените нагласи преди вота. Как ще се подреди политическият пъзел? Първан Симеонов от Галъп и Геновева Петрова от Алфа Ресърч. Над 30 000 лева даде възрастна жена от Варна на мним полицай. Още за телефонната измама и схемата. Има ли опасност градският транспорт в София да спре заради запорираните сметки на дружеството, за причините и решението на проблема? Какви са правилата за пазаруване онлайн и условията за връщане на стоки? Съветите на Европейския потребителски център. Време за нашите кратки коментарни обзори на по-важното. Социални мрежи, разбира се. Това ще бъде, което ще покажем в началото на нашето предаване. Но аз съм си изградил навика, когато става дума пряко или косвено за Стара Загора или за Перник, да си мълча и да ти оставя думата. Всъщност, нещо, което ми направи впечатление късно с нощи, не можах така много да осмисля точно какво се случва. Става дума за едно замърсяване поредно на река Струма. Тази сутрин обаче, отваряйки отново Фейсбук, прочетох поста от преди 5 часа, забележете, на Станислав Владимиров, кмета на Перник. Цитирам, река Струма бе отровена тази нощ. Държава няма. Сигнализирах веднага министъра на околната среда и водите. Няма да направят нищо тази нощ. Евентуално утре. Няма държавна институция, която да замери какво тече в реката. И на никой в София не му пука. Доста емоционален пост на Станислав Владимиров. Ще опитаме и ние в рамките на предаването да потърсим повече отговори на въпроса, защо това се случва. Както отбелязаха Симо, това е поредно замърсяване на река Струма. През предишни периоди също сме ги коментирали от промишлена зона, от какво ли. Пишат се предписания. Сега този цвят от какво се е получил, можем само да гадаем все още, но кмета на града, не кой да е, пише такова нещо и си заслужава да се обърне внимание по-сериозно. А представете ли си, ако кмет на община сигнализира за нещо и отговорът е такъв, какъв би бил тогава за всички други редови граждани? Това е сериозен проблем. Предполагаме, че той от името на кмет е подал сигнала, не на редови гражданин. Но това е откровено плашещо. Би трябвало да има екипи да се реагира на момента. Не знаем, изобщо няма никаква информация за какво замърсяване става дума. Понякога това могат да бъдат дори биологични процеси, свързани с почвата, но този конкретен цвят не е ясно, че едва ли е такъв случая. Но би трябвало да има звена, които да реагират по най-бързи начин. Възможно е това да представлява опасност за населени места по поречието на реката в крайна сметка. Да, просто сега ще се опитам и веднага и да, така да видя дали ще успея да намеря първата публикация, която ми направи впечатление вчера, защото това, което видях, е, че много от хората точно в такъв контекст коментират. Не мога да го намеря сега, но няма значение. Малко по-късно ще го видим, за да ориентирам и точно къде е тази снимка. Възникна, т.е. сигнал беше подаден наистина от хора, които в този момент са минавали оттам и бяха снимали реката и питаха какво се случва. И тогава те вероятно са подали сигнал в местната администрация, в общината, тръгнали са да реагират по някакъв начин, но късно през нощта виждаме, че нищо повече очевидно не може да се направи в държавата. На никой в София не му пука, звучи много силно като становище и като извод от цялата ситуация. Нека не забравяме, че София не е никак далеч от Перник, така че каквото става там, пряко касае и София. Горе-долу, по същото време, може би с около час-два разлика от този пост, но по същото време, когато хората се възмущавали на реката в Перник, в Народното събрание беше последното заседание на 50-я парламент. Трябваше да се вземат много бързи решения по три законопроекта, ако не се лъжа, важни за едни пари по плана за възстановяване и устойчивост. Един законопроект, който касае климатичната карта,
нещо от сорта беше, извинявайте, не съм точно в формулировката. Това обаче не се случи, но се случи така, че имаше блокаж на трибуната, изключени микрофони, за да могат депутати да се изказват и всичко завърши как? Спеене на химна. На тъмно. На тъмно. Да, защото им спряха тока. Просто правя това сравнение, позволете ми да го направим рано сутринта, защото някакси сме понякога в някакъв, как да се изразя, паралелни вселени и реалности. Онова, което се случва на жълтите павета и онова, което се случва съвсем близо до София, както сам отбеляза. За конкретната ситуация в Народното събрание е важно да отбележим следното, тъй като някои от зрителите ни ще се събудят, ще погледнат социалните мрежи, ще видят вътре едни снимки, които циркулират. И тези снимки много лесно могат да подведат в контекста, защото в тази дигитална ера една снимка, един стоп кадър, сякаш отразяват цели процеси и емоции, много лесно влияят на възприятията, но ситуацията е малко по-сложна. Извън прегръдките между някои народни представители, те не са знак на някакво партньорство. Напротив, сега много е важно да отбележим, че тези народни представители, които блокираха трибуната, искаха да не бъдат приети законопроектите, именно заради това, че е последния момент. А колко могат да са важните, що ми се отделя внимание в последните часове на парламента? Първо. И второ, в цялата какафония трябва да се проследи, наистина да внимаваме откъде започна всичко и какъв е поводът за всичко случило се. Че нивото на събитията наистина е ниско и отново е така, една ниска топка, както се казва, е съвършено различен въпрос. Ето тук виждате за какво става дума. Това е опита да бъде спрян процеса по гласуване на някои от законопроектите. Само да кажем, че един от законопроекта, за който говорим, ето тук трябваше да бъде и докладван той, касае тецовете в Маришкия басейн. Ние знаем колко чувствителна тази тема. Дори доколкото знам, народните представители във вчерашния ден бяха посрещнати от протестиращи, по-скоро от представители на работниците там, защото с това гласуване трябваше да се сложи и срок, кога мариците да затворят. Ние знаем колко полярни са тези мнения, така не се стигна до някакво категорично решение. И да, може би има логика да не се взима на тъмно в последния момент. Ето тук вече ток в пленарна зала няма. Да, затова е черен екран. Да, но тук не знам дали се чува атмосфера, би трябвало тук някъде да се пее химна. Така. И химн. И още едно уточнение, уважаеми зрители, от днес се започва предизборната кампания. Затова и в следващия един месец отново ще трябва да свикнете с нашия по-метафоричен, иносказателен стил. Завуалиран. Без така имена на депутати, защото те са и кандидат депутати и нямаме право на това. Кадрите ще бъдат доста по-обрани. Закона ни задължава, защото всичко би могло от някой да бъде тълковано като агитация, която ние нямаме право да правим извън регламентираните от споразумението между БНТ и политическите партии и коалиции споразумения. Както стара латинска сентенция звучи, законът е суров, но е законът. И се спазва. Да, за съжаление, това ограничава нашето говорене, но цялата идея и генезиса зад това е да имате максимално информиран избор и по максимално безпристрастен начин обществената телевизия да отрази кампанията. Защото след точно месец сме на избори, всички сме свикнали с възможните стечения на обстоятелствата в предизборна кампания, едва ли има нещо ново, което да видим, но пък да загатнем, малко по-различен ще е нашия формат от понеделник. Начинът, по който ще подходим в вашите срещи с кандидатите за вашия глас. До сега винаги сме имали интервюта, 10 минутни в нашето предаване. Този път малки промени, но може би да оставим това за понеделник. За понеделник. Наистина, когато може да е изненадващо и надяваме се още по-привлекателно за окото и за гледане. Крайна сметка, политиците дължат отговорите, така че и от тях зависи каква кампания ще видим. Толкова по тази тема. Тогава, когато има новина, свързана с депутати, партии, Народно събрание, няма, разбира се, че ние ще я съобщаваме. Просто малко уточнение за говоренето в нашия ефир от тук насетне. Така, затваряме тази тема. Продължаваме с другите сюжети, които направиха впечатление на нашия екип, а и на вас, след като ги публикувахте и ги коментирахте в отворените социални групи и мрежи. Борислав Темелакиев, ляв завой от Бели Дунав, от Ломско шосе, посока околовръстен път. Така поставения светофар е предпоставка за ПТП. За тези, които се интересуват от правилата, това е секционен светофар, който не трябва да допуска конфликтна точка. Ето и снимката, която той прилага към тази своя публикация, за да стане още по-ясен проблема, за който той сигнализира. Ами не би трябвало тогава, ако има такъв светофар, да има конфликтна точка, но пък самия факт, че се прави това уточнение, може би показва друго.
Не на едно или две места в столицата, в крайна сметка първо се изчакват насрещно движещите се и в последния момент има време и място за 2-3 автомобила да предприемат ляв завой. Но очевидно тук разковничето е в този тип светофарна уредба, която е приложена и признавам си, в такава дълбочина не можем да навлезем в коментара ни по този случай, но пък можем да коментираме нещо друго, което мисля повече не се отдава, защото сме показвали много различни по своя род детски площадки и паркови пространства, които не са в добро състояние. Отново в София, Безумията в София е групата, която ще покажем, доста често присъства в нашата рубрика. Детска площадка в окаяно състояние. Това ще видите сега и на вашите екрани. Намира се в Младост 4, между блоковете 461, 462 и 463. Тази детска площадка е от моето детство в общи линии, като гледам какви са съоръженията на нея. Хората може би са се опитвали през времето да я съхранят и запазят. Виждаме, че е боядисана и така нататък, но в крайна сметка не е тяхна работа да го оправят. Ето и околното пространство, пейките, естествено обраслата трева, а пък и колкото и пак казвам да се опитвали да ги съхранят, годините си оказват своето и върху тези съоръжения, които да кажат, че вече не са по стандарт. И отдавна трябва да бъдат премахнати. И площадките, които са за децата, вече трябва да изглеждат съвсем по различен начин. Как пък реши, че от твоето детство, не знам, но тук отново възпитанието повелява, че мъж за заплатата и дама за годините не се пита. Така, че... Е, такива си бяха, Сива. Каквото и да означава това... Той от твоето детство сигурно си хванал такива. А, имаше. Е, разбира се, съм хванал. По принцип, е новите детски площадки с хубавата настилка, с специфичните нови катерушки дойдоха сравнително късно. Именно. Моите поколения са хванали изцяло постсоцреализма в архитектурата и в инфраструктурата. Някои от тях, като ги гледам от днешна перспектива, си мисля колко много наистина всъщност каляват духа и тялото. Особено имаше едни ракети. Много високо нагоре, по които се катерихме и всеки може да се катери, но си давам сметка колко са опасните. Наистина се извисяваха на метри нагоре. А и като цяло всичките железа, преплетени едно в друго. Ето тези сфери, които виждаме там. Има и нещо подобно на правоъгълник, в което може човек да се шмугне. Много интересни на ръба на опасното от детски катерушки. Всъщност самите те не знам доколко са опасни, защото ние се висяхме по тях и правихме различни упражнения. Ето даже в така класовете, които имаше и гимнастици, за тях пък беше така демонстрация на умения и така нататък. Най-опасното беше, когато се падне на асфалта. Всъщност новите площадки, това има предимството, именно това с това покритие, с което са те, защото децата и да паднат, така би трябвало да не се наранят сериозно. Друго си е на асфалта. Друго си е на асфалта ли в пясъчниците, които е толкова стар пясъка, че вече е станал вътре почти на цимент. Да, точно сбит, така. Сбит надолу, пък и голяма част изчезнал. Ние сме показали в социалните мрежи как строителни работници се взимат пясък от детски площадки, така че той с времето изчезва, трябва да се обновява. Кое не е така, както се казва? Кое не е така? Само истината. Да отидем във Варна. Напоследък много коментираме кофи с теб, къде се поставят и къде трябва да се поставят. Сега, доколкото разбирам, ще видим... Такъв е периода, Христина. Не, това е Безумието в София, това е нещо друго. Нищо, сухата ръка и Райно Попович. Okay. Участъка е между улица Подуенска и улица Петрохан. Около трафопоста бонище от работници на новосторящи се сгради. Моля се за почистване. Десислава Велева споделя с нас това. Да, друг широко разпространен проблем предвид продължаващото строителство в София. На много места строителните отпадъци, са некъдето трябва. Точно така. Тук става дума за това, че може би и работниците, така търсики местенца за своята почивка, защото видях бутилки разхвърлени и така нататък. Може би и те не се съобразяват с това да пазят. Добре, хайде вече към Варна, това, което имах предвид и тръгнах да казвам, че... Настояващи на Варна. Да, ми напоследък много коментираме кофите за боку, къде се поставят и къде не. Не мога да повярвам, че това все още е тема в днешно време, но очевидно е. Но една възпитана кофа сега на пешеходна пътека. Стои си, чака реда. Стои си, чака реда, това вече е потресаващо, но тук мисля, че някой, въпреки масивната структура на тези кофи за смет, някой е преместил. Вероятно е била празна, по-лека като тегло. Там никой не би оставил от работещите в
тази сфера? Представи си, че тя оказва нещо на пътното платно. Това също е оказва възможност. Дупка, да внимавате. Искаш да кажеш върху голяма дупка, върху кратер. Възможно е всичко. Аз вече виждам така в дясно нещо такова. Не съм убедена точно какво е. Та може да предполагаме само наистина какво се случва. Добре, да приключим с социалните мрежи вече. Има много интересни неща, които да коментираме в крайна сметка и от нашата страна, и от югозападния ни съсед. Така че да сложим точка с тези забавни неща или неща, които по-скоро трябва да им се обърнем внимание. Нищо забавно нямаше днес конкретно в това, което показахме. По-скоро случаи, които да им се обърнем внимание. Добре, тогава да преминем към една тема, която коментирахме в предаването ни в предишните дни и изобщо кауза на ефира ни. Да говорим за пътната безопасност и да привличаме вниманието към проблемите. Като казвам проблеми, не са никак малките и с поливите тестове. За това сега ще ви разкажем в следващия репортаж. Само за година полицията е взела над 4700 автомобили от шофьори, заловени с алкохол и наркотици на пътя. Коментирахме тези данни и вчера. Данните са на МВР за периода от 4 август миналата година до 19 септември 2024. До мярката се стига след решение на съда. Може би най-важното за всички нас, страничните наблюдатели на това, че според експерти мярката има резултат. Според тях се стига до все по-малко дрогирани и пияни зад вулана. Юристите обаче намират и големи пропуски в системата. Шофьори с отнети книжки чакат с месеци резултат от кръвните проби и по този начин някои остават без работа, тези, за които автомобилът е много важен и е средство на препитание. За други пък това е липса на възможност за допир с външния свят. Йоана Миланова от По света и у нас разработи темата. Да видим още. Случай от декември миналата година. 19-годишният Майкъл Петров от Берковица е бил проверен от полицейски патрул. Направен му е тест за наркотици. Устройството е отчело абсолютно всекакви видове, дето е имало, абсолютно всичко. Поискал е кръвна проба и са го завели в болницата да даде проба. След като Майкъл е пуснат от ареста, семейството му го откарало в частна лаборатория в София, където са му направени изследвания за наркотици. Резултатите били отрицателни. Сега вече 9 месеца чакат какво ще покажат резултатите от МВР лабораторията. 9 месеца да съхраняват нещо и после да го изследват, за мен не е нормално. Беше си намерил работа и ние сме в малко градче, където ако нямаш книжка да ходиш и да работиш, просто е невъзможно. Друг случай, заради който държавата ще бъде съдена. Мъж с решение от ТЕЛК за 85% на работоспособност и с кола, която единствената му възможност за нормален живот, е спрян и тестван през януари миналата година. Устройството отчело амфетамин, отнели му книжката. Той ми обясняваше винаги колко му е трудно, как ме умолява да направя нещо, но просто такава е системата, че разследващия полицай и съответно наблюдаващия прокурор не може да прекрати производството. Временно отнетото му свидетелство не може да бъде върнато, докато не излезе кръвната проба. А чакането за резултата, който в крайна сметка се оказал отрицателен, отнело много време. Още по-скандално е, че изпращахме два пъти молби с приложено решението от ТЕЛК, за да бъде извършена неговата проба с приоритет. Отговаряха ни на двете молби, че ще бъде предвижена и всъщност нямаше никакъв приоритет. Пробата е излезна 10 месеца след като бе взета. За да се стигне до отнемането на колата на пиян или другиран шофьор, съдът трябва да се произнесе с решение. За да се случи това обаче, трябва да бъде ясен резултатът от кръвната проба. От МВР заявиха за По света и у нас, че са изчистени всички проби, взети до края на миналата година и непрекъснато се работи за наваксването на изостаналите. Апаратура има, но не и достатъчно кадри, които освен тестовете на шофьорите, обработват проби от всякакви престъпления. От Министерството обясниха, че няма фалшиво положителни резултати, тъй като полевите тестове реагират на опиати, каквито например се съдържат в някои лекарства, за които листовката предупреждава да не се шофира след употребата им. Експертите казват, че до съда за конфискация на автомобила достигат само доказаните случаи. Оказва се, че под 2% от тези тестове са фалшиво положителни. И това, между другото, е броя на досъдебните производства, които са внесени в съда, и броя на присъдите са равни. Съда няма да отсъди, ако ви нямате кръвна проба и не е ясно дали вие наистина сте употребили. Юристи смятат, че мярката с отнемането на колите работи, но намират и недостатъци.
Конфискуват се автомобили, както вие казахте, примерно по 200, по 300 хиляди лева. В следващия момент пътният джигит, който знае, че вече се прилага такава мярка, си купува някаква кола, която е под една минимална работна заплата и си я кара с половината менделеева таблица в организма тази кола. И в един момент тя се взима, получава се една диспропорция. За да има ефект, водачите, които управляват моторно превозно средство след употреба на наркотици, трябва да знаят, че тяхното наказание ще бъде както неизбежно, така и в много кратък срок изпълнено. Препълнените паркинги с конфискувани автомобили показват, че до наказание се стига. Практиката обаче показва, че срокът съвсем не е кратък, както за виновните, така и за невинните. Невинните винаги страдат тогава, когато има такива хипотези, за които говорим, но се надявам, че скоро ще бъде намерено категорично решение, защото както и вчера стана дума в нашия разговор, в крайна сметка в други страни тази мярка действа. Не виждам причина и у нас да не се случва това, въпреки примерите. Дяволът е в детайлите, както неведнъж сме коментирали. Тук начинът, по който тя е уредена в правната система, е изключително важен. Има големи несправедливости, но пък те са до известна степен, както видяхме, и с кръвните проби, и с самите тестове. Дълга тема, но наистина е хубаво малко от малко да решаваме тези проблеми. Не само да ги констатираме. Да видим и временните резултати в нашата анкета. Въпросът, който ви задаваме днес, уважаеми зрители, е ползвате ли градски транспорт? Доста равнопоставени мнения до момента. Да, 55% от вас, не 45%. Да си го кажем директно, никъде у нас транспортната мрежа не е изградена на високо, истинско, световно или европейско ниво, с някои малки изключения. Щях да кажа няколко градове, обаче сетих, че сме в кампания, а те кметовете им кандидати. Сега как проблем да стане? Голям проблем. Но има такива места. За всеки случай, доста се пътува все още с автомобил в нашата страна, което е и подобна практика на европейската, където знаем се минават десетки километри, само между населеното място и работното място. Нормални проценти за сега. Да видим как ще се развие гласуването. Как ще се развие гласуването, а след 7 ще имаме акцент градски транспорт в София, така че останете с нас. Сега обаче е време за спорт. Продължаваме с Флора, както казах. Ти нали... как си, Флора? Да. Много добре, винаги добре, когато е петък. Така ви отговарям. Когато е петък, всички сме по-добре. Аз станах един от тези хора, не го вярвах. Които обичат петък. Защото когато си инфлуенсър, Хриси, ти работиш понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя, няма такива дни. Но сега вече наистина правя малко разлика. Като казваш това, ти кога ще публикуваш ново видео? Кога ще публикувам ново видео? Така много хубав въпрос. Този опасен за теб въпрос. Да започнем с темата, ако искаш първо. Не, съвсем скоро. Очаква се в рамките на седмица-две. За съжаление сега с шофьорски курсове, други неща така взеха превес, но съвсем скоро. Седмица-две. Ето, можеш да използваш събота и неделя именно за това. Именно за това. Престани да тормозиш Флора с тези въпроси, тя не ги обича. Флора, имаш важни неща, пожелавам ти успех, когато тогава видео. Да, точно така. Точно така, благодаря ти. Аз сега искам да използвам тази препратка, за да мога да навляза в темата, защото, както споменах, карам шофьорски курсове, да, за каране на кола. Къде минаваш, извинявай, по кои улици? А още не съм започнала, само на теория съм. Добре, предупреди, ако искаш все пак. Да, тази шега е много оригинална, Хриси, въобще не съм. Ние сме толкова оригинални днес с Симеон, просто започнахме. Аз мога да бъда още по-оригинален, да те питам дали подкрепяш последните промени в шофьорските изпити и курсове, за които имам протести и контрпротести. Шегувам се. Не знам. Може да отговориш. Ще имаш до 4 опита, ако промените останат. Да. Ами ще видим сега как седят нещата. Не очаквам чак пък 4 опита. Надявам се поне. Първия път пожелаваме. Сериозно. Добре. Това, което исках да ви кажа сега. Споменавам шофьорските курсове именно защото в България все още много хора използват коли.
Обаче на Запад, а и не само на Запад, сега ще видим и на Изток, са се насочили към една концепция за 15-минутни градове, което говори ли ви нещо? Или да ви разкажа? Срещу съм я много накратко, така да бъде изградена, така да бъдат изградени градските обръчи, че в ромбовидни форми и прочие, от които наистина да се стига за максимум 15 минути от точка до точка. На принципа на сградата, извинявам се, на Пентагона, която е Пентагон и се стига за еднакво време от точка до точка. Просто казах, че много хубаво ни се връзва и анкетата днес, така че на финала ще видим и нашите резултати. Разкажи ни сега и ти. Ами да, всъщност аз не знаех това за Пентагона, но 15-минутните градове по принцип възникват като концепция в 60-те години на миналия век. Като идеята е, както ти спомена, да можеш да стигаш не толкова от точка до точка, сега, защото много е трудно вече да се направи градоустройството на вече завършен град. Примерно, вземи един Нью Йорк, вземи един Лондон. Но идеята е да можеш да стигаш за 15 минути до всякакви важни неща в своя квартал. Кварталите да бъдат така устроени, че да имаш кино, да имаш мол, да имаш магазини, да имаш банкомати. Всичко да се стига за 15 минути. Малките градски центрове. Точно така. Вече взимаш един готов град и не можеш наново да го построиш, така че идеята е хората да не си излизат от кварталите. Сега не напълно да не си излизат, но да могат да си стигнат до абсолютно всичко, което им трябва в квартала, за да се намали трафика към центъра, да се намали използването на автомобили и да се предвижват пеша или с велосипед. Добре. Много добре. Прекрасно. Продаде идеята, както се казва. Ами, да, така е. Започваме обаче сега да си говорим за кои са градовете, които го прилагат, тъй като в крайна сметка това е и доста сложно реализируема концепция. Сложно за реализиране, да. Сложно за реализиране, точно така. Започваме с Париж. Френската столица Париж, те са така сред пионерите в този случай. Дори кметицата им си го включи в предизборната платформа. Тя още през 2014 година в фокуса там са училищата. Щях да го кажа грешно. Училищата трябва да бъдат така превърнати в центрове, които могат да бъдат използвани и след учебно време. Затова се правят повече зелени площи, строят се дървета и извън учебно време да могат да се използват за други неща, за отдих. 140 000 от паркоместата в Париж всъщност ще бъдат преустроени или превърнати всъщност в паркове, детски площадки, места за паркиране на велосипеди, което сега предполагам 140 000 паркоместа. Звучи си ми сериозно. Така добра заявка правят. Но във Франция, както казвам, този модел е много отдавна известен. И общо взето те се опитват вече и така на много места бих казала, че е успешно приложен. Да, ще продължим с други градове. Да. При всички положения... Тая оценка за Париж. Няма как да продължим без твоята оценка. Не съм бил, за съжаление, в града на любовта, но предвид внушителните му размери и голямото му население, ми е чудно как ще стане. Да. Кратка скоба. Знам, че Токио е подобен тип град, защото е огромен. Един от цялата агломерация е сигурно около 40 милиона. И там точно така действат на много малки градски центрове, разпръснати в рамките на цяло Токио. Да. Всъщност най-интересното е, че аз чух за тази идея миналата година, когато в Британия беше станала доста популярна от мои съученици. Само, че не в позитивен план, защото те, особено покрай пандемията, много настръхнаха да не се използва това, за да бъдат затворени един вид в градовете си и да не могат да влизат в центъра или в други места. Но в крайна сметка пък, когато нямаш локдаун, нали, никой не те спира да отидеш където искаш. Идеята е да ти е удобно, да можеш да стигнеш в всяка една точка, без да се налага колко часа или колко минути се пътува тук да слезеш до центъра, ако ти трябва нещо определено. От Драгалевци, примерно, в час пик. Аз точно това се замисли, че мисля, че в София до голяма степен тази концепция е възприета. Дали е било нарочно планирано или не, но, например, в Люлин спокойно можеш да си живееш и изобщо да не стъпиш в център. Има толкова вид за Люлин. Между другото, София е в класацията, сега ще ти кажа. Само да обсъдим първо и другите градове. Добре, хайде. Шанхай на следващо място. Те още през 2016 година започнаха да си прилагат концепцията за 15-минутния град. И по същия начин трябва всички възможни дейности да се извършват в рамките на 15 минути. 50 други китайски градове започнаха да искат и те да прилагат концепцията. Аз съм така очудена, защото по принцип нали, това е по-скоро в... от екологична гледна точка се прави такива неща, но пък хубаво е, като виждаме във всяка една точка на света да се прилагат някакви мерки, не само в Европа да си правим едни неща.
Тези градове са с развити градски транспорт. Да. В крайна сметка това също е част от решаването на казуса, ако се налага да се пътува на различно място от квартал, в който живееш, да използваш и градски транспорт, а не всеки да си взима автомобила. Ами точно така си е. Във всеки град се прилага по различен начин. Сега пък в следващия Барселона, който ще видим, те строят едни големи суперблокове. И в тези суперблокове имат достъп с коли само живущите в съответната кооперация. Тоест не може просто, като жилищна зона, мисля, че е отделено, живущите и доставчици съответно. Много пътища са затворени за автомобили, нали, по други причини. Като целта е в Барселона трафикът да намалее с 21%. Сега в момента 56% от жителите са изложени на замърсяване, като целта е този процент да падне до 6%. Чудесно, да се приложи. От високо погледнат Барселона в някои части изглежда свърхорганизиран град. Да. С много хубави разделения на улиците и на тези жилищни райони, и на блоковете и прочее. И архитектурата доста добре така се вписва, сградите се вписват една в друга. Няма някакъв много рязък контраст. От това, което съм виждала на снимки, не съм ходила. Аз имам снимка от същото място. Е, абсолютно същата, да, на същото място. Просто ми излезе сега спомен, да. Сега обаче, колеги, се пренасяме в България, защото в класирането попадат 8 български града. Като сега ще ви кажа кои са те. София, естествено. София... Стара Загора. Да, ще го има след малко. Първо да кажем за София, Пловдив и Стара Загора. Те са в златната среда на изследването. Тоест времето за предвижване е между колко? 10 и 15 минути. В София... Да. Това без задръстванията. Да, точно така. Това се ходи пеш. Да, но това показва всъщност и, че в тези градове, в София е нормално, може би, защото имаш така на много различни места магазини, имаш много молове, имаш много така удобни неща, които не е всичко ситуирано само в центъра. Строило се, мисля, че и в другите квартали. Така сега, примерно, аз когато бях малка, един от моловете, който е много на края на града, винаги съм чуял кой пък кой ще ходи отиде там, това е тотално ненормално. Същото съм си мислила. Има такива хора. Даже когато виждах строежите, например, по околовръстното си казвам, кой ще дойде тук да живее? Да, да. А сега вече това скоро ще бъде сърцевина на периферията. Глупайте, това са елитни зони. Ами така си е. Ние, например, в Диана Бат и Изгрев Исток всичко си имаме. Ау, ти си казваш квартала, може ли? Той го е казал и преди. Да, и ние в редута така. Вие не съм съгласен. Всички си казват квартала. Добре, аз ще кажа, ние в Лозенец. Събрахме се. Всичко ни е много хубаво в кварталите. Добре. Следващия български град, нека да го видим. Аз мисля, че знам. Аз съм сложила Стара Загора. Да, въпреки че те са в една категория, аз просто исках да сложа и снимка на Стара Загора. Разбира се. Няма как. Да, толкова е хубаво. Погледнете, това е поглед от Самарското знаме. Да, а ти знаеш? Е, и оттам имам снимка, от същото място. Тя ли не знае? Тя ако не знае, кой ще знае? Ами да, да, естествено. Да. Хриси, сега да видим и следващия български град. Знам, че много обичаме да гледаме Стара Загора, но ще я гледаме на живо. Това ми е любим град, Флора. Така, Варна е в следващата категория на класацията. Варна попада в зоната 15 до 18 минути. Тоест, те малко трябва да се стремят да се подобрят в това отношение, защото не могат жителите им да достъпват абсолютно всяка една необходима точка в рамките на 15 минути. И там имат много голям проблем с задръстванията, само да кажа. И задръстванията, и не знам с транспорта как е, може да е по-добре сега. Аз живеех във Варна преди 10 години, така че не са ми пресни впечатленията, но преди си спомням, че беше по-тегаво. Mm-hmm. Така, продължаваме с следващите български градове, които са попаднали. Варна е в 15-18 минути и след това, я да видим кой е града. Да, естествено. По принцип, Плевен е в зоната 18 до 21 минути и най-лошите в представящи се в това класиране български градове – Бургас и Русе, с време за предвижване 24 до 27 минути. Странно. Половин час. Ами това е защото, когато, ако си бил в Русе, искаш да намериш, примерно, не знам, банкомат ли, еди какво си, живееш в някой от кварталите, трябва да слезеш до центъра или искаш да отидеш в училище или нещо, което е така доста важно и не можеш да си живееш само в квартала в Русе. Това е идеята. На мен сега не знам каква
категоризация се използва тези статистики, но когато потухме за местните избори, ми направи впечатление Плевен ми се стори уреден. Сега, сигурно казвайки това, някои плевенчани може да не са доволни и тотално да са разочаровани от своята транспортна мрежа. Нямам си на идея, но от двата дни или един ден прекаран там ми се стори в това отношение добре организирано, пък и беше първия град в нашия регион изобщо с изцяло електрифициран транспорт. Ами, това е доста хубаво. Наистина, те явно си се подобряват. Ще видим. Може би тези неща се отчитат в класации след няколко години. Тепърва. А само искам да кажа, че понеже нашата връжда Стара Загора Русе... Твоята, не нашата. Аз нямам връжда, обичам си Русе, но те защитавам винаги в този спор. Да. Заставам на твоя страна. Бях много така раздвоена дали да пиша на графиците и за Русе да изберем някоя по-лоша снимка. Но... Това също да, да ти кажа за какво става въпрос. Е тях на с Red Boy, тях на, как да кажа, постоянна дискусия във Фейсбук. Единия казва, по-грозна снимка не можа ли да избереш и така нататък. Била стара тази снимка, пък новата била по-добра и така. Да. Всичките ни зрители да обясня наистина в 15 секунди, както си пътувах с Боян по една от магистралите, не много хубав участък на магистралата, търсихме си за какво да се скараме най-вероятно. И защо от нищото казвам, мразя Стара Загора. И оттам ми тръгна всичко. И оттам тръгна и започна да нарежда Стара Загора, какво не било наред, какъв комунистически град, който ако е нямало магистралата, нямаше да се развие, без това да има не нищо предизвикам. Общо с разговора. Ето за това те защитавам. Как го дискредитирахме в ефир? Ами, аз съм, иска сега аз съм право на отговор. За, това исках да кажа, аз съм за това да получи своето право на отговор. В рамките на твоята рубрика. Ще седнете ли заедно на диванчето? Ще седнем и ще го обсъдим. И ще си поговорим за поредната ситуация, в която с тези 15-минутни градове доказахме, че сме по-добри. Само така да завършим и да обобщим крайна сметка темата. Мисля, че България и българските градове сега, колкото и да има неуредици, в крайна сметка, ако го сравниш с един мегаполис и с времето, което ти отнема там, колкото и да ми казват, че правят такъв тип иновации, със сигурност е така, но зависи и в кой квартал си най-вероятно. Трябва това да го оценяваме до някаква степен. София дори и бидейки много голяма, пак не е толкова сложна за предвижване. Факт. Благодаря ти, Фора. И да, и не. Добре. С особено мнение подписвам последното изявление. Но ти благодарим за интересните данни. Продължаваме понеделник с още. Сега с новини. Очакванията за кампанията и обществените нагласи преди вота. Как ще се подреди политическият пъзел? Първан Симеонов от Галъп и Геновева Петрова от Алфа Ресърч. Над 30 000 лева даде възрастна жена от Варна на мним полицай. Още за телефонната измама и схемата. Има ли опасност градският транспорт София да спре заради запорираните сметки на дружеството? За причините и решението на проблема. Какви са правилата за пазаруване онлайн и условията за връщане на стоки? Съветите на Европейския потребителски център. На дневен ред вчера се появи въпроса за градския транспорт София, който малко по-късно ще разнищим, но решихме да вземем като повод това и да ви питаме генерално, независимо къде живеете, дали използвате градския транспорт. Това е въпрос в нашата анкета. Ето и резултатите, които постепенно се покачват, вероятно не най-ранобуните ни зрители, тези, които се присъединяват към предаването ни в неговия ход, за което ви благодарим, очевидно използват малко повече градски транспорт. Продължаваме с следващия, за съжаление, обаче доста трагичен пътен сюжет от вчерашния ден. Пътен инцидент, знаете, отне живота на мъж и жена в Бургас вчера сутринта. Двамата са загинали на място, след като са били затиснати между преминаващ бус и паркирал тир в близост до безмитната зона. Загиналият мъж е на 47 години, а съпругата му е на 53 години, с болезнования на техните близки. Трети пешеходът се успял по чудо да избегне удара. Шофьорът на превозното средство причинил катастрофата е на 22 години мъж. Какви са причините за тази тежка катастрофа? Еляна Цанова от Бургас с още подробности. Здравей, Еляна. Добро утро от Бургас. Колеги, изключително тежък пътен инцидент, съболезнования на близките на двамата загинали, които са били и семейство. Към момента знаем, както и вие казахте, че шофьорът е на 22 години. От полицията съобщиха, че той е с стаж зад вулана година и 3 месеца, както и че е имал предишни нарушения. Вчера пред камерата ни той отказа да даде какъвто и да било коментар, но според баща му, както и според пътуващи в микробуса, отсреща идва
използвал тир или кола, които ги е... Ще се опитаме да възстановим връзката с Елиана, именно за да разберем и повече детайли за инцидента. И то от гледна точка на това, защо наистина се стигна до този нелеп инцидент. За съжаление, връзката ни се разпада, но ще се върнем в Бургаса след малко. Продължаваме пък тогава с нещо друго, за което също неведнъж сме говорили. Пореден случай на телефонна измама, но в... този случай ще говорим за Варненския регион. Преди да отидем към Варна, отново към Еляна, възстановихме връзката и случая с катастрофата. Еляна, към теб. Да, колеги, искам само да кажа, че тук на пътния участък виждаме тази сутрин и знак, който показва, че паркирането тук е забранено, но повече подробности ще ни каже старши инспектор Константин Вангелов от пътна полиция. Добро утро, господин Вангелов. Нека отново да кажем как се е стигнало до фаталният инцидент. Добро утро. Вчера... Заместник началника на пътна полиция в Бургас, Вангелов. Добро утро. Добро утро. Към... около 7.54 часа на вчерашния ден товарен автомобил, управляван от 22-годишен жител на град Бургас, поради неспазване на достатъчно странично разстояние при заобикаляне на паркирани автомобили, товарни автомобили, се блъска в тях, а между тях са вървяли трима пешеходци, които следствие на происшествието, двама от тях са загинали, а един е леко пострадал. Къде точно са вървели тези пешеходци? Успоредно на оста на пътя до паркираните автомобили. В момента на удара са искали да пресекат автомобилите, предвид на това, че има и знак, който всички виждаме. Така както виждате знака, поставен, зоната му на действие след него, мястото, което са паркирали, според разпоредбите на Закона за движение по пътища и подзаконовите нормативни актове, е обособено като тротуар. Имат ли право тези тирове да спират там? Току-що ви казах, че нямат. Защо няма? Защо спират там? Бяха тук. Вчера всички бяхме свидетели, че имаше поне 5 или 6 тира, които бяха паркирани. Явно те са една от причините за инцидента. Назад във времето периодичен контрол се осъществява от органите на пътна полиция, точно за това паркиране тук до свободна безлимитна зона, а вчерашните автомобили, които са били установени, са били санкционирани. Днес отново има. Виждате, днес отново има. Контрола продължава. Той е периодичен, както ви казах. По какъв начин ще продължи, защото това е генезиса на проблема, така се очертава. Спрелите автомобили, хората не са имали избор и са вървяли по платното. Дали това е била причината за происшествието, не е редно да коментираме, тъй като тече на разследване. Както ви казах, дали има разследващи органи, които ще установят каква е била причината и механизма на настъпването. Не е коректно да го коментираме. Кажете ни, с каква скорост се е движил микробуса? Вчера не видяхме спирачен път. Тук ограничението 50 км ли е? Ако няма пътен знак, който въвежда ограничение, скоростта за движение съгласно закона за движение по пътищата е 50 км в градски условия. Имало ли е превишена скорост от страна на шофьора на микробуса, виновен за двамата убити? Назначена е автотехническа експертиза, в хода на която ще се установи скоростта. Какво ви обясни шофьора? От видеокамерите в района. Подробности по разследването повече няма да дам, тъй като това става, знаете, с разрешение. Семейството на загиналите обясни, че имат видеозаписи, на които се вижда как водачът на камиона, който ги е блъснал, е бил сам на пътя, не е имало друг насрещен или успоредно изпреварващ го автомобил и се съмнява, че става вероятност за това, че той е ровил в кавички в телефона си. Нямаме такава информация. Разследването ще го установи. Вчера казахте, че имало и предишни нарушения. Какви са те? Водача от година и 3 месеца има, в последната година има 3 нарушения, две от които са за паркиране. Неправилно паркиране. За 24 часа оттам нататък ще бъде минало. Точно така. Оттам нататък предстои повдигане на обвинение и евентуално задържане за срок до 72 часа или постоянна мера.
мога да кажем, с оглед на този тежък инцидент, ще има ли повече ваши патрули тук на място и повече контрол върху тези, които спират там, където пешеходците трябва да преминават? Контрола не е бил прекъсван, просто е периодичен. Контрола се насочва там, където естествено, че не е постоянен, не може и да бъде постоянен на всяко едно място в града и в общината. Контрола се насочва там, където интензитета на движението е по-голям. Тук е имало контрол, постоянен, просто е бил периодичен. Благодарим ви много. Както чухте, Константин Вангелов, инспектор Вангелов от Пътна полиция. Нека още да добавим, че и пробата на шофьора за алкохол и наркотици е отрицателна. Към момента той е задържан за срок до 24 часа и се очаква задържането му да бъде удължено, тъй като все още тече разследване и разпит на свидетели. Това е Бургас, колеги. Елена, благодаря ти твърде много. Въпроси останаха без отговор. Може би така и редно. Просто все пак трябва да се изясни тази ситуация, защото наистина е нелепо. Изказваме отново съболезнования на близките на загиналите. Много версии се появиха. Надяваме се случая да бъде изяснен до край. Още за движението по пътищата. Връщане на премахната преди година пешеходна пътека на един от най-натоварните булеварди в Благоевград. Това е искане на част от живущите в района хора. Ще върнат ли тази пешеходна пътека местната власт? Дали Мисанко включваме сега оттам и за да ни покаже въпросната конфликтна точка? Здравей, Ели! Колеги, добро утро! Нашия екип тази сутрин се намира на булевард Джеймс Балчер. Безспорно едно от най-натоварените места в областния център. Тук има десетки жилищни сгради, детска градина, оперативния пазар и един от кампусите на Американския университет България. Една от пешеходните пътеки обаче от година няма. Това притеснява местните. На Владислав Пълнов казвам доброто. Господин Пълнов, година вече няма. Какви са проблемите, които създава тази липсваща пешеходна пътека? Добро утро! Тази пътека съществуваше тук минимум 15 години. Махната е от около една година и аз лично наблюдавам как хората продължават да пресичат на това място, където е била пътеката. И мисля, че има нужда от тази пътека и трябва да се възстанови, защото има голям поток от хора. И друго нещо, което наблюдавам е, че откакто я няма тази пътека, са много по-натоварени другите две пътеки в двата края на улицата. Ако има пътека, този трафик от хора ще се облегчи. Освен това, тази пътека ще успокоява движението по улицата и хората няма да, автомобилистите няма да ускоряват. Ако добре съм разбрал, предпоставките за инциденти са много повече и по-сериозни с липсата и. Ами да, защото хората пресичат нерегламентирано навсякъде по улицата. Ако има пътеката, ще пресичат точно на пътеката, там водачите на МПС ще бъдат по-внимателни както трябва. Мисля, че не е правилно да се трият пешеходни пътеки, особено там, където хората са свикнали да пресичат с години. Без значение какво казва закона, има много е важно нещата да се правят така, че да са удобни за хората и да са функционални. Това е моето мнение. Господин Петров също е един от живущите. Добро утро и на вас. Добро утро. И вие ли споделяте мнението на господин Пон? Разбира се, споделям неговото мнение за това, че с липсата на пътека се създават предпоставки за много инциденти. Както сам виждате, много хора пресичат нерегламентирано и това е проблем. От друга страна, много хора ускоряват много скоростта. Когато няма пътека, това от една страна е предпоставка за инцидент, от друга страна, ако има пътека, те ще се съобразяват, ще намаляват скоростта и разбира се, няма да има проблем, според мен, за пресичащите. Заместник-кмета на община Благоевград е тук също при нас. Госпожо Захарева, добро утро. Чухте хората, каква е мотивацията да остане така липсваща тази пешеходна пътека, тъй като тук е чисто нов булевард, да както се казва, нова ВИК инфраструктура, нов асфалт. Точно така, току-що ремонтиране булеварда. Имаме сигнал от тези хора, докато ремонтирахме булеварда. Веднага беше свикана комисия по безопасност на движението по пътищата, на която аз съм председател. Беше разгледан въпроса. Бяха разгледани мотивите на хората, описани в сигналите, които получихме по време на ремонтиране на булеварда. Но
всеки един от членовете на комисията беше абсолютно категоричен, че е неподходящо мястото да се положи тази пътна маркировка, пешеходна пътека, по няколко причини. Тъй като, както виждате, ако може да обърнете камерите, това е една улица, от която излизат коли. Има включване на булеварда, което затруднява видимостта при пресичане пък на пешеходци. Спрелите коли, които са в зелена зона, в този пък от другата страна на булеварда, също е предпоставка за това да се видимостта да се ограничи. Финално само искам да ви питам, по-безопасно ли е без пешеходната пътека? Две изречения, моля. Това е становището на комисията, подкрепено с законова нормативна уредба. Също така инженер Георгиев може да каже малко повече за работата на комисията. Финално. Много ви благодаря за това участие. По всичко изглежда, че пешеходната пътека няма да бъде върната. Тогава хората просто трябва да свикват очевидно с новата организация на движението и да се пазят, пресичайки от там. Пореден случай на телефона измама край Варна. 66-годишна жена предаде 17 000 лева и 7 000 евро на непознат мъж, който се е представил за служител на МВР. Познатата схема. Да, за съжаление за пореден път. По-късно жената осъзнава, че е станала жертва на измама и подава сигнал в полицията. Каква е схемата? Заловен ли е мнимият полицай? Ще научим от Петър Дойкински. Петре, добро утро. Добро утро. Измамената жена от Белослав е станала жертва на добре позната схема, при която изнудвачите са се представили за служители на МВР. Те са поискали съдействие от жената за залагането на престъпници. По случай задържан мъж на 47 години, който е взел парите. Измамената жена не пожела да застане пред камерата на БНТ, защото се страхува. Каква е схемата и още подробности за този случай ще разговаряме в следващите минути с Светла Златева, която е говорител на областната дирекция на полицията във Варна. Добро утро. Първо да уточним за мъжът, който е заловен на 47 години. Той участвал ли е в схемата, криминално проявен ли? За съжаление, първо искам да започнем с това, че тези измамни схеми не приключват. Въпреки, че имахме период в Варна, в който имаше намаление да наречем на така наречените ало-измами. Отново обаче има към сегашния момент отново засилване на всички тези, в които сценария е много известен. Всичко това, което и вие казахте, отново се представят за служители на реда, в които искат съдействие. Въпросният мъж, който е взел парите, няма никакво отношение към престъпната дейност на хората, които са звъняли, защото той в случая е така нареченото муле, който само е пренасил парите. В този случай той е таксиметров шофьор, който е бил нает да пренесе едни пари. И интересното в този случай е, че на него му е казано, че той трябва да вземе едни пари за апартамент, които просто да занесе. Същевременно, ало-измамниците са успели да накарат жертвата си, жената, да също да каже, че тези пари, които тя дава, са за апартамент. Така шофьора на таксито не е могъл да се усъмни в каквото и да е. И така той е взел парите, съответно ги е занесъл на ало-измамниците. И жената е останала ощетена. От тук нататък как продължават действията на полицията? Ще бъдат ли издирени хората, които са организатори на схемата? По случая вече има образовано досъдебно производство, но лошото в случая е това, което призовавам зрителите ви, да не се доверяват на подобни измами. Тези мошенници във всички случаи искат пари за съдействие. А искам вашите зрители да знаят, че няма държавна институция, която да иска пари по телефона. Изключително бързата реакция на колегите от криминалния отдел към ОДМВР Варна е съдействала все пак този човек да бъде хванат и да се знае докъде те са успели тези пари да бъдат предадени. Но много често, ако жената, която е в жертва или в случая човека, който е бил жертва, успее да ни подаде по-рано информация, ние успяваме и вече имаме много такива случаи, в които да възпрепятстваме предаването на парите и хората да не обеднеят с тази сума, защото и в случая става въпрос наистина за изключително голяма сума. Но в този случай, за който говорим, жената се обадила няколко часа по-късно, когато вече той успял да премине границата и да предаде парите. Да, след връщането си от граница, колегите са го задържали, но вече парите са били предадени.
Тоест хората трябва да реагират по-бързо, но пък знаем, че телефонните измамници са изключително изобретателни, как и нашите зрители и други хора, които могат да станат жертва на подобни измами, могат да разпознаят, че от другата страна на слушалката е мошенник. На първо място, нека всички наистина да помнят, че няма държавна институция, това, което казах и преди малко, която да ви иска пари по телефона. Няма такъв случай. Въпреки огромните срещи, които правим ежедневни с хората, в които ние поясняваме, че полицията няма как да ви се обади, те наистина са изключително добри психолози, в които успяват да накарат хората да им повярват. В случая, за който говорим в момента, те са успели да разберат, че жената живее с сина си. Успели са да вземат всичките му данни, включително и телефона, и за да не успее сина да осуети даването на пари от майка си, те са го карали да обикаля целия град, като са го държали на телефона, отново да помагайки на полицията. Да, от него не са искали пари, но просто трябвало е да го изкарват от къщи, за да може съответно те да могат да въздействат на майка му. Добре, благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, задържаният мъж на 47 години, който е взел парите, е муля и няма нищо общо с схемата. Полицията продължава издирването на организаторите на тази схема. Петър Дойкински, много ти благодарим. Ние сега продължаваме обаче и с друга измама. Измама с лични документи. Двама мъже са привлечени като обвиняеми за измама с чужди документи на стойност 120 000 лева. Повече за този криминален сюжет ще разберем сега от Върсен Такворян. Върсен, тривей. Добро утро, колеги. Точно така, двама мъже на 30 годишна възраст са арестувани за измама, при която е нанесена имотна вреда на банка в размер на 120 000 лева. Това стана ясно през вчерашния ден при брифинг на прокуратурата. Тегленията, доколкото разбрахме, са станали на два пъти, но повече за образуваното до съдебно производство ще разберем от Теодора Тодорова, наблюдаващ прокурор към Софийска районна прокуратура. Добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Досъдебното производство, по повод което днес сме тук, беше образувано преди около 48 часа с първо действие по разследването в условията на неотложност от колегите при Столична дирекция на вътрешните работи. Аз съм наблюдаващ прокурор по делото. То се води за престъпление и измама. В ден сряда, когато делото ми беше докладвано, установих, че са на лице достатъчно доказателства за съпричастност на две лица към извършено престъпление, при което пристъпихме към привличането им в процесуалното качество на обвиняеми. И същите бяха задържани с до 72 часа, като днес предстои да внеса в Софийския район на съд искане за задържането им под стража. Случаят е особено обезпокоителен не само поради голямата сума, която споменахте вие в анонса си, а и поради специфичния механизъм, по който са извършени престъпленията, а именно посредством манипулирани документи за самоличност. А именно как точно се случват нещата. Извършителят отива в банковата институция и представя документ за самоличност, на който идентификационните данни са на друго лице, реално съществуващо, с реално ЕГН. Снимката обаче е на самия извършител. По този начин банковия служител вижда, че лицето съвпада с това на снимката, въвежда в системата данните, които също сочат, че това е валиден документ за самоличност и на практика служителят бива заблуден относно самоличността на кредитоискателят, в последствие ставащ кредитополучател. Нещо повече, лицата, за които се представят двамата извършители, очевидно не са случайно подбрани. Същите са така с добри финансови възможности, което пък в контекста на фактологията по случая сочи, че банката потенциално би им отпуснала голям парична сума под формата на кредит, както на практика и става. Това е изключително обезпокоително, тъй като, знаете, държавата полага неимоверни усилия документите за самоличност да бъдат в специална защита и подобен тип измами по такъв начин и с такъв механизъм
тотално подронват вярата на хората в държавността и в институциите. Какви са очакванията ви за днешния ден на прегледане на мярката на двамата обвиняеми? Вижте, дали двете лица ще бъдат, спрямо тях ще бъде взета мярка за неотклонение задържане под стража изцяло в прерогативите на съда, но аз и колегите от СДВР, с които сме в изключително тясно сътрудничество, последните 48 часа сме буквално нон-стоп заедно. Смятам, че сме доказали, че именно двете лица са извършили престъпленията, за които са привлечени към наказателна отговорност. Оттам нататък Софийския районен съд ще прецени дали ще се съгласи с моето становище, което ще внеса малко по-късно. Двете лица, с които е злоупотребено, ако може така да се каже, те запознати ли са, уведомени ли са и какъв е тяхният коментар? Те познават ли лицата, които са извършили това престъпление? Да, в ход на досъдебното производство лицата бяха установени, бяха разпитани в процесуалното качество на свидетели. Те нямаха представа, че на тяхно име са изтеглени кредити. Тоест, ние продължаваме да работим по няколко следствени версии, да разберем как извършителите са достигнали до тези лица, откъде са се здобили с личните им данни и по какъв начин са били снабдени с манипулираните документи. Така че работим и в посока евентуално документно престъпление, но сме в твърде ранен етап на разследването. Благодаря ви много. Сега до нас е и главен инспектор Стоян Цейков към отдела икономическа полиция към СДВР. Добро утро. Разкажете ни малко повече за хронологията. Кога вие сте получили сигнала? Как е постъпил при вас сигнала? Добро утро. Акцията по задържане на двете лица се проведе по повод на постъпила информация относно кредити, за които има съмнение, че са отпуснати след използването на манипулирани документи за самоличност при кандидатстване пред банкова институция. Става на въпрос за два кредита по 60 000 лева, общо 120 000 лева. Кой подаде към вас сигнала? Подателя на сигнала е ощетената банкова институция. В тази връзка бяха проведени голям брой оперативни издирвателни мероприятия, като бяха използвани различни оперативни способи за с цел разширяване на информацията и установяване на лицата. Казвате ощетената банкова институция. Да разбираме ли, че институцията в случая ще е ощетена, а не хората, за които са се представили тези двама въпросни мъже? Да, точно така. И да се върнем в тази връзка. В резултат на оперативните действия на служителите на отдел икономическа полиция при Столична дирекция на вътрешните работи и успешните съвместни действия с Софийска районна прокуратура, лицата бяха установени, задържани и, както каза колежката, с повдигнати обвинения. Познати ли са, последен въпрос, ще помоля за кратък отговор, познати ли са тези лица на полицията? Лицата не са осъждани. Благодаря ви много. Ние ще проследим случая и през днешния ден, доколкото разбираме, ще бъде гледана и мярката на двамата установени извършители. Крайна сметка, важното е, че нещата са започнали да се разплитат. Това ни дава повод отново да призовем всички да бъдем изключително внимателни, особено когато даваме личните си данни, някой да ги обработва и прочее. Виждате, че има хора, които могат да злоупотребят с всичко по всяко време. И още е измами в днешния ни ефир. Като ни е тръгнал на измами, поне се опитваме да бъдем полезни и превантивно да съобщаваме това, от което можете да се предпазите. Сега за измама за безплатни карти в градския транспорт, за градския транспорт в Русе. Фалшивото предложение, което подвежда хората, е за 6-месечно неограничено пътуване в града. Припомняме, че във Варна преди известно време имаше подобни опити за измама. Престъпната схема в Русе се разпространява в социалните мрежи. Знае ли се кой е нейният автор и има ли потърпевши, ще ни каже Пламенка Тонева. Пламенка, добро утро. Добро утро и от нас. Подвеждащата информация залива социалните мрежи късно вечерта на сряда срещу четвъртък. В продължение на няколко часа успява така да развълнува хората и те не скриват вълнението си от примамливата оферта. Други обаче приемат новината на шега. Трети бързо разкриват, че това е фалшива кампания.
за безплатни карти на градския транспорт. Повече сега ще ни каже изпълнителният директор на общинския транспорт Александър Георгиев. Добро утро. Добро утро. Вие как разбрахте за престъпната схема и къде всъщност беше публикувана тя? Престъпната схема е започната в социалните мрежи. Ние разбрахме както от наши служители, които са активни потребители на социалните мрежи, така и от множество писма и запитвания от страна на гражданите. Вчера до 10 часа бяха над 50 запитвания. Дали има такова нещо? Реална ли е тази оферта? Какво точно тя подвеждаше, Русен? Офертата предлага 6-месечна карта за цяла градска мрежа за цена от малко над 4 лева. Като няма как да бъде реална оферта при реална цена на тази карта от 288 лева. Казахте, че е имало постъпили сигнали, т.е. запитвания дали офертата е активна. Има ли постъпили сигнали от потърпевши? Такива на нас не са неизвестни. На абсолютно всеки един, който е подал такова запитване, сме отговорили, че да не се подвежда, че това е фалшива новина и няма такъв продукт на такава цена. Знае ли са кои са авторите на тази схема? Авторите много често остават анонимни. Ако започне официално разследване, всяка вероятност ще се стигне, както в 99% от случаите, ще се стигне до там, че акаунтите и платените реклами са платени с откраднати кредитни карти и извършителите по всяка вероятност ще останат анонимни или извън юрисдикцията на нашите власти. И какви са мерките, които вие ще вземете, за да се предпазите от такива престъпни схеми? Направили сме всичко възможно. Поумолили сме абсолютно всички, които са имали съприкосновение с тази реклама, да я докладват като подвеждаща, като престъпна на компайнс екипа на социалните мрежи. Също така сме публикували на нашата интернет страница. Община Русе също взема спешни мерки по радио, телевизия, социални мрежи, техния уебсайт. Общо взето правим всичко възможно. Очаквате ли сега и русенци възмутени да дойдат да попитат къде са им картите? Никой няма да получи такава карта. Добре, благодаря ви за този разговор. Ето, за една такава престъпна схема разказахме и от Русе, и както виждате и от общината, и от общинския градски транспорт. Напомнят хората, преди да закупят своят билет или своята карта, да проверяват информацията предварително. Към вас, колеги. Пламенка, благодарим ти за ценните съвети и подсещаме, че и на други населени места има такива опити през социалните мрежи, но никога нито сайта, нито мнимите търговци са същите като официалния. И като говорим за градски транспорт, което е въпроса в нашата анкета, в която можете да се включите, но сега отиваме към голямата тема, която се развихри във вчерашния ден в столицата. Общинското дружество Столичен автотранспорт, което осигурява автобусите за градския транспорт на столицата, е с запорирани сметки. Причината е дълг от 1,2 милиона лева за спорния ремонт на едно от общежитията на фирмата. Как изобщо се стигна до тук и какво следва? Сега общинските съветници ще трябва да обсъждат, но и да си кажат позицията първо в нашето предаване. Сега с Борислава Алексова. Боби, здравей! Добро утро. Големият въпрос е дали София ще остане без градски транспорт. Този въпрос сега ще обсъждаме и с общинските съветници. Симеон Ставрев от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, и с Ваня Григорова от местна коалиция БСП за България. Първо се насочвам към господин Ставрев. Добро утро. Добро утро. Може Добро да ми кажете как се стигна до тук? Столичния автотранспорт да е с запорирани сметки, да е пред риск градския транспорт на София. Първо да успокоя хората, че София няма да остане без градски транспорт. В момента работим по различни решения с заместник-кмета по финанси, така че решение на проблема чисто финансово ще намерим. В момента един от гаражите на градски транспорт, които са три, в него се прави или поне се правеше ремонт на едно общежитие, за което автотранспорта се оказа, че няма пари. И съответно фирмата, с която е подписан договор от предишното ръководство на автотранспорта,
съди автотранспорта и съда каза, че трябва да бъдат запорирани сметките на дружеството, което поражда редица проблеми, като например опасност да не могат да се плащат заплати или да се купуват дизел за автобусите. Хубавото е, че бяха изплатени вече заплатите предишната седмица и ДДС-то, така че по-скоро проблем към момента нямаме финансов до следващия аванс, който трябва да бъде платен на водачите. Договорът е сравнително абсурден за въпросното общежитие, което като цяло е добра идея да бъде направено общежитие, за да може водачите, които са извън София, да спят там и да могат да работят и всъщност да си правят курсовете с автобусите. Но е сключен договор от предишния директор Слав Монов, нас от транспорта, за 3 милиона лева с ДДС, които практически дружеството никога не е имало. Тоест той е направил обществена поръчка, сключил е договор за ремонт на въпросното общежитие, но никога не е имал финансиране за това. Съответно е изплатен един аванс само от 466 000, който е по договор. Сега фирмата търси още 1 милион и 200 и автотранспорта не ги е изплатил. А тук основният въпрос е как може един директор на едно общинско дружество да си позволява да сключва договори за капиталови ремонти, преди това, че той няма осигурено финансиране. Аз днес четох и договор, подписан от него, и писма, които са изпращани към Столично-общински съвет от Общински съветник Карлос Контрерас, който е факт, че те търсят финансиране както от заместник-кмета по финансите, така и от Общинския приватизационен фонд, но така че такова финансиране никога не е било осигурено. Вие, доколкото разбирам, обвинявате предишния изпълнителен директор Слав Монов. Всъщност в това обвиняват и от БСП. Те също обвиняват Слав Монов в това, че той е станал причина поради натрупването на тези задължения, запорирането на сметки. Но нека да чуем какво каза самия той пред репортера Цанка Николова. Това си е груба менеджерска грешка на сегашното ръководство, тъй като сегашният изпълнителен директор тогава беше материално отговорно лице на този обект, с който той не се справи и не беше завършен обекта. Тогава, когато беше започнат ремонт, имаше осигурено финансиране, но съвпадна с COVID-кризата. Впоследствие нещата се промениха. Груба менеджерска грешка на сегашното ръководство, това каза господин Монов, а госпожо Григорова, и с вашите гласове той беше избран за изпълнителен директор, сегашният, който в момента ръководи дружеството. Каква е неговата вина? Вие виждате ли вина в него? Трябва да кажа първо, да направя едно уточнение. Не обвинявам Монов. Обвинявам ръководството на Столична община и ръководството на държавата предходните 10 години. Защото не можеш да кажеш на един изпълнителен директор на общинско дружество да направи обществена поръчка и да не му осигуриш финансов ресурс за това. Кой от двамата има по-голяма вина? Това може да се установи, когато се направи разследване. Това, което казах вчера, е, че господин Терзиев и господин Василев манипулират, лъжат за това, че новото ръководство е отговорно. Само това. Не съм прехвърлила отговорността на господин Монов. Но по-важното е наистина състоянието на автотранспорта. Между другото, чухте преди малко и колегата Ставрев, който разясни детайлно кой е подписал договора и така нататък. Така че призовавам господин Терзиев, кмета Терзиев и заместник кмета по финанси, първо да спрат с манипулациите и второ да осигурят финансовия ресурс, който е необходим, за да се осигури функционирането на градския транспорт, не само да стресират столичани. По-важно обаче какво е състоянието, както казах. Миналата седмица обиколихме с колеги от Общинския съвет всички гаражи и депа в градския транспорт. Наистина е драматично състоянието на материалната база. Наистина хората работят буквално в катакомби. Не случайно поискахме допълнителни средства от господин Василев, а той дори не отпусна средства за задълженията на автотранспорта и електротранспорта до момента. И сега бил добрата фея. Не, ти не си добрата фея. Ти си счетоводителя, който е длъжен да осигури средства за функционирането на общинските дружества. Между другото, средства има. По разговор, който имахме с него през месец юни, към онзи момент в сметките на общината има 690 милиона лева. Е нормално ли е автотранспорта да продължава да дължи 8 милиона лева за горива и да чакаме следващ запор? Вие казахте, господин Терзиев и господин Василев манипулират. С какво точно манипулират? С това, което започнаха брифинга си вчера.
с това, че новото икономическо мнозинство е виновно за запора, защото избрало това ръководство настоящо на автотранспорта. Нали разбираме колко неадекватно е да обвиняваш новото ръководство за договор, който е подписал старото ръководство и не е изплатен от старото управление на Столична община. А когато говорим за общежития, много важно да се каже, аз предполагам, че господин Ставрев е на същото мнение, тази политика, която водена, е изключително порочна. Подобно общежитие имаше до гараж Земляне. Ясно е защо са общежитията. За да може шофьори, сервизни работници да могат да живеят там, когато живеят извън София. Общежитието до гараж Земляне беше продадено. Да, в момента изглежда чудесно. Но то не е на общината, то не е на Столичния автотранспорт. И ние се чудим как да привлечем шофьори и сервизни работници, които живеят извън София, и няма как да им дадем възможност да живеят наистина тук с семействата си, а има общежитие, което е продадено. Господин Ставрев, вашите кметове, които са от вашата сила в Столичния общински съвет, манипулират ли? Каква е тази информация, която те вчера изнесоха? Имат ли те достатъчно средства, разполага ли общината с достатъчно средства, за да може да подпомогне на Столичния автотранспорт? Не искам да влизам в този разговор. Това, което искам да кажа по-скоро е, че заедно с кмета и заместник-кмета по финанси работим по бонусната система за водачите, така че да им се плаща на километър пробег. Колкото работят, колкото карат, толкова да получат това нещо. Е говорено с тях и с синдикатите, и по-скоро в бюджета за 25-та година това нещо ще влезе, което е много важно за тях и още за цялото състояние. Говорим, че има липса на водачи. Ето това ще е едно от решенията. Кажете ни накратко какви са решенията за сегашната ситуация в този момент и да успокоим и гражданите, и хората, които работят в Столичния автотранспорт. Ще имат ли те възнаграждения? Разбира се, че ще имат възнаграждения. Общо взето трябва да бъде някакъв заем, който да бъде даден от Столична община към автотранспорта. Иначе, като говорим за пари, само да кажем, че фирмата, която е спечелила въпроса обществена поръчка за общежитието, е една куха фирма, жената, която седи зад нея. Има толкова много фирми, свързани с нея и сдружения, с които участва в различни общини в цяла България, включително по европрограми. И общо взето, доста странно изглежда цялото нещо по финансирането на този проект. А иначе, аз лично бях в депото в гараж Дружба, бях вътре в общежитието, което е било общежитие, видях ремонта, цялата фасада налепена с фибран, който се разпада, който изгорял вече от слънцето, не е закрепен. Има стърчащи тръби извън сградата, които първата зима ще се спукат, ако бъде пусната водата. Вътре в общежитието има кабели и тръби, които стърчат навсякъде, дано да няма напрежение, нали? Ние не смехме да пипаме нищо. Има разхвърляне навсякъде строителни отпадъци и строителни материали. И предвид това, че всъщност към 1,6 млн би трябвало да са фактурирани от фирмата изпълнител, а договора без ДДС е за 2,5 млн, аз не виждам къде е извършената работа за 60% от цялото нещо. Практически една добра идея да бъде осигурено, но място, където да спят водачите комфортно, вече не съществува и най-вероятно няма и да се случи нищо по този договор. Благодаря ви, Тео, с развитие. Тема, която вие, общинските съветници, ще трябва да решите. Предстои да видим как ще се случи това. А това, което е важно да се каже, е, че поне за сега има осигурени възнаграждения на хората, които работят в Столичния автотранспорт, и транспорта на столичани за сега е осигурен. Всъщност, част от работата на общинските съветници да намерят решение от тази ситуация, когато говорим за Столичния градски транспорт, звучи абсурдно. Благодарим на Борислава. Ще продължим да следим и тази тема, разбира се. Сега обаче рязко променяме и настроението в предаването. Повече измами няма. Няма повече измами. Следващата тема е най-значимата новина на Балканския полуостров, и тя е, че Република Северна Македония и Албания се разделят в своя път към Европейския съюз. Албания стъпка по стъпка очевидно ще върви натам. Северна Македония за момента е на пауза, защото отказва да спази споразуменията, които е подписва, отказва да нанесе промените в конституцията, които да отворят пътя ти към Брюксел. Това коментираме с журналиста, водещ на предаването Брюксел едно по България On Air, Милена Милтинова. Здравейте! Здравейте! Историка професор Христо Матанов е с нас. Професоре, добро утро! Здравейте, добро утро! И на вашите слушатели. Зрители. И слушатели имаме, защото има платформи, които може само с звук на живо да слушат нашите зрители. Сега, когато гледаме реакциите от двете страни, първо към Северна Македония, разбира се, съдейки по поведението на управляващите там, дали извън официалното говорене, тайно не протриват ръце от случилото се. Не изглежда ли сякаш се опитваха да стигнат точно до тук, госпожа Милтинова? Всъщност, цялото им поведение досега водеше към това решение, което взе
което взе Европейския съвет в Брюксел. Защото ние и преди това сме говорили във вашето студио, всичките им действия до тук, всичките предупреждения от страна на Европейската комисия не бяха чути от Скопие. Не беше чуто това, че Европейската комисия им казва няколко пъти: спазвайте си преговорната рамка и направете конституционните промени, за да дадете права и на българите в Република Северна Македония. Спазвайте си договорите. Няколко пъти им се каза, не го ли чуха, не го ли разбраха или нарочно решиха да инспирират миналата седмица този скандал с България, който нямаше никакви основания нито в протокола, нито в дипломацията. Но имам чувството, че този скандал целеше да насочи общественото внимание в друга посока, да намери отново врага извън тях, извън Скопие, извън техните решения на управляващите политици. И всъщност да вкара Република Северна Македония в тази задънена улица. Всъщност доказването пред Белград, според мен, им изигра лоша шега на политиците в Скопие. Те мислиха, че отново Европейския съюз ще подходи снисходително, че ще приеме ролята им на жертва. Но всъщност не си дадоха сметка. Това показва едно непознаване на европейските институции, на Европейския съюз, начина по който функционират евроинституциите. Защото ти имаш преговорна рамка, която трябва да изпълняваш императивно. Съгласил си се. Обсъдено е и в правителството, и в парламента. Минало е на съгласуване, на гласуване през всички процедури. Приел си тези условия, които всъщност, трябва да кажем тук, бяха компромис. И от страна на България, и от страна на Европейския съюз, който търсеше компромисно решение, за да може да придвижи процеса на преговори на присъединяване напред. И освен всичко това, нарушаваш двустранен договор, който е част от преговорната рамка. Нарушаваш протоколите към този двустранен договор с тоталното неизпълнение и саботирането. И не на последно място, коридор номер 8 го саботираш, който е паневропейски коридор. Скопие саботира коридор номер 8 за сметка на коридор номер 10, който ги свързва с Белград и Будапеща. И косвено с Китай, и понеже намесихте Белград, сега обаче и Будапеща трябва да намесим. Виктор Орбан е на посещение там, Унгария председателства в момента съвета. Виктор Орбан там живее, всъщност. Какво искате да кажете? Живее в Унгария, Груевски живее също в Унгария. Бившия министър-председател. Премьер, да. На Македония. Той е политически бежанец. Там той дадоха му убежище. Нашите го изведоха. Са ясни. Нашите служби. Сега, въпросът е тук унгарците и тяхната политика, каква е в момента по отношение на Република Северна Македония, защото знаем, че там през годините доста интересни процеси протекоха. Ами, унгарската политика така провокира Европейския съюз до голяма степен. Заема, който дадоха на Македония, всъщност доста голям заем, говори за това. Вероятно, той е направен не без участието на бившия премиер на Македония, Груевски, който живее там. Както казах, нашите служби го изведоха. Сега защо е така, защо не е така? Вероятно, много неща ние не знаем. Да се върна на вашия въпрос, всъщност не знам дали те доволно потриват ръце, дали са изпълнили програмата минимум, както или програмата, която си бяха поставили, да провокират Европейския съюз, да се сложат на Белград и оттам на Москва, но във всеки случай рухна идеята, че те имат някакво лоби в Европейския съюз, защото ако имаха лоби, нямаше да се случи това, което се случи. Тоест, Албания е много дръпна напред в последните години. Аз съм бил неколкократно там и виждам как тази страна напредва. Те изпълниха всички изисквания на Европейския съюз. Надявам се това решение на Европейския съюз да провокира албанския министър-председател Рами да говори по-малко срещу България, тъй като България не е виновна за това решение на Европейския съюз. Между другото, северномакедонци се наричат това решение френско решение, но то е европейско. За да го принизят, вероятно, го наричат френско решение.
Сега, какво ще стане? Вероятно, това е следващия въпрос. Какво ще стане? Сега ние не сме... Даже, ако ми позволите и коментар от вас за темата история, защото ние, вървейки по пътя и разговора постоянно за евроинтеграцията на Република Северна Македония, за нас беше важна и тази комисия, която беше съвместната, която така или иначе почти нищо като работа не върши вече. Сега и тази тема ли е приключена? Тя е блокирана от страна на Скопие, всъщност, да кажем. Вижте сега, Скопие махна председателя на комисията от македонска страна, Драги Георгиев, който е осменист. Аз го познавам лично. Той, както вие казахте, тази комисия не свърши кой знае колко работа, почти никаква работа не свърши. Въпреки това, той беше обвинен, че не спазва, че не следва македонските интереси, напълно и беше махнат. И беше заменен с някакъв човек, който аз лично не познавам. Драги Георгиев се оплакваше неколкократно от вътрешен натиск срещу него, което означава, че в самата Македония има някакви брожения, т.е. има натиск от едната и от другата страна. Аз не вярвам все пак, че позицията на Мицкоски, на македонския министър-премиер, отговаря на интересите на всички македонски граждани, както той се опитва да каже в своето изявление. Аз мисля, че все пак има граждани, които не приемат тази политика и смятат, че пътищата на пътя на Северна Македония е в Европейския съюз. А не на Сърбия и с Москва. Те са мнозинството граждани, да, всъщност. И ако стъпките, е така, защо избраха на изборите ВМРО от ДПМН? Сега това е друга тема, но предполагам, че социал-демократите много лошо се представиха в своето управление. Вътрешно, не в отношение с България, защото, вижте сега, не трябва да се лъжим. За нас това е епизодичен проблем. Тоест, той избухва само когато има някакви такива събития. Ние обикновено отговаряме на нещо. За тях това е постоянен проблем. Според мен, ключът се крие в кампанията, която водеха тогава в Република Северна Македония. Те не казваха всъщност за какво става въпрос в преговорната рамка. Те премълчаваха, че в преговорната рамка е изпълнението на договорите с София и Атина. Премълчаваха, че протоколите към тези договори, където са всичките конкретни неща, изброени за учебници, за липса на език на омразата, за паметниците, за учебните програми, за отварянето на архивите на УДБА и всичко това, е също част от преговорната рамка. И по този начин създаваха грешно впечатление в обществото в Северна Македония, че всъщност едно вписване на българите в Конституцията и готово. Управяме работата с Европейския съюз, започваме преговори и едва ли не влизаме със скорост в отваряне и затваряне на глави и стават член на Европейския съюз. Това премълчаване заблуждава общественото мнение и сега, това, което стана всъщност, стана в ущърб на всички хора в Република Северна Македония. Защото всъщност това, че управляващите решават да изберат, може би, друг път от Европейския съюз, по никакъв начин не помага на хората там. Още повече, че той е в ущърб и на македонските българи. Защото всъщност, вижте какво става. Те търсят си враг в лицето на България. Казват, че България има нови искания, а всъщност не успяха добре или ако вникнат във всичките изявления и насоки на Европейската комисия, включително и във вчерашното изявление на говорителката на Еврокомисията Ана Писонеро, тя им каза условията на Европейския съвет. Не сте спазили условията на Европейския нещо съвет. Не на България. Политика, и нещо само за македонските българи, нещо много важно искам да отбележа. Защото след като Република Северна Македония и управляващите в Скопие не искат да вкарат македонските българи в Европейския съюз, нека България да го направи. Нека България да отприщи процедурите по даване на българско гражданство, за да могат тези хора да получат своите паспорти, които те заслужават. Заслужават ги по произход, заслужават ги, който не винаги могат да докажат, защото знаете, да, в комунистическия режим в бивша Югославия документи не е било престижно да се съхраняват. Имало е репресии. Опасно е било, да кажем точната дума. Министерство на правосъдието е крайно време да отвори този процес. И както казва и посланник Ноев, да кара по този начин македонските българи в Европейския съюз, след като Скопие не желае.
За финал кратък въпрос за северно-македонската политика. Това решение да се разделят Албания и Северна Македония ще размести ли политическите пластове там? И тук само да припомним, че албанците казаха, че ще бъдат фактора, който да държи пъти към Европейския съюз. Да, най-вероятно ще ги размести. Къде защото знаете, че Мицкоски има коалиционен партньор в лицето на една от тези партии албански, която настояваше да се направят конституционните промени, за да се впишат българите в конституцията и да може да се отприщи процеса на преговори. Най-вероятно ще има политически размествания, разбира се. То сега и в самата Република Северна Македония, защото предполагам, че някои политици е възможно да са живели в заблуда, че ще им бъде простено от Брюксел, че не спазват, меката дума, просто погазват договореностите. Професор Матанов, за финал. Ами, сега аз не знам, аз си загубих мисълта всъщност, докато слушах госпожа Милутинова. Очевидно Македония се отдалечава. Доколкото знам, това е първият случай, в който сдвоени страни се разделят. Значи ние бяхме сдвоени с Румъния, оправихме се някакси. Те бяха сдвоени с Албания. Албанският премиер, президент ли не знам какъв е, Еди Рама, така не криеше неприязното съотношение към България, но сега може би нещата се променят, така че разместене вероятно ще има. Разместване ще има. Албания много бързо дърпа напред, но тя е малка страна. За мен е важен македонските албанци какво мислят, тъй като Западна Македония почти изцяло е албанизирана. А те много държат да бъдат членове на Европейския съюз, тъй като влизането на самата Албания, на македонските албанци и на Косово ще сте една сравнително голяма общност. Не много голяма, разбира се, около 4,5-5 милиона, но това е много важно за тях. Така че опозицията първо ще дойде от там и после ще дойде от македонските българи. Благодарим ви много. След новините коментираме предизборната кампания на гласи и политически процеси. Първите часове на кампанията. Време е за социологическия прочит, за моментната снимка и за това как изглеждат нагласите. Разбира се, каква ще бъде динамиката им и какви промени да очакваме. В студиото приветстваме Геновева Петрова от Alpha Research и Първан Симеонов от Gallup International. Здравейте, добре дошли. Добро утро. Добро утро. В самото начало на разговора, тъй като ще покажем визуално някои елементи от последното проучване на Alpha Research, ми се иска кратко да спомена, че то е проведено в периода 18-24 септември. Публикувано е на сайта на агенцията, реализирано е със собствени средства, проведено е сред 1000 пълнолетни граждани по основните социално-демографски признаци, чрез стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Толкова за проучването, но след малко за него, защото деня започва и в социалните мрежи навсякъде с едни сцени от Народното събрание вчера. Те част от предизборната кампания ли бяха и кому беше нужно да се стига отново до такива нива? Сцените в Народното събрание не от вчера, от така доста време насам са част от предизборната кампания. Истината е, че в някакъв смисъл това беше своеобразен апотеоз на невъзможността на това Народно събрание да отговори на така обществената отговорност, която му беше вменена с така вота, който имахме преди няколко месеца. Аз не мисля, че това заслужава някакъв допълнителен коментар, защото сцените, тези от зрителите, които са успели да ги видят сами по себе си, бяха достатъчно красноречиви. Просто трябва да се дадем сметка, че същите тези хора, те първа ще трябва да се борят за доверието на избирателите. Само да кажем, че Народното събрание е постоянно действащ орган, според новите правила, които депутатите приеха, и тези за сега в предизборна ваканция, но по всяко едно време могат отново да бъдат свикани на заседание. Това от вчера насам призика отново дискусията, изобщо трябваше ли да се прави нещо подобно, като е ясно, че още от преди един месец, да не кажа и повече, се чува как този парламент е изчерпан и че няма смисъл дори да заседава, господин Симеонов. Най-неприятното не е толкова, че депутатите правят пропаганда и ползват парламента единствено за пропаганда. Най-неприятното е, че всеки разговор с партиец в София ще покаже, че те се почне да вярват в собствената си пропаганда. Това са едни секти, които
се самонадъхват, самонавиват се, измислят някаква собствена митология и аз се боя, че това ще бъде и след изборите. Което означава, че те губят основното, за което са там, да желаят властта. Те в най-добрия случай желаят другия да не вземе властта. Те вчера това се видя. Имаше някаква битка за трибуната, доколкото разбрах. И мало е, нали, не мислите, че гледам тези неща. Един законопроект, който по същество да. Трябваше да сложи началото на края на течовете. Начало на някакъв края трябва да сложи, най-вероятно. Но в общи линии това е партийна недостатъчност, защото те просто отказват да упражняват главната си функция да управляват. Господин Симеонов, като казвате секти, сектите обикновено са капсулирани, без сериозна периферия. Такива ли са и вашите данни към този момент за тях? Ми още през август показахме. По поръчка на Българската национална телевизия, доколкото спомням. Да. Подобни данни. Виждам потвърждение днес от още една агенция, вчера от колегите от Alpha Research, които, разбира се, имат по-прясна информация и ми се струва, че е редно те да коментират данните, но да, сектантски са малко, твърди седрата, очакваната активност не е висока. Всичките смятаме на около 2 милиона в момента. Така се смятат. Просто може да обърнете и двете агенции, които сега спуснете данни, просто може да им обърнете данните в конкретни гласове на 2 милиона и ще видите точните гласове договора, които се очакват. Аз лично стискам палци да не стане точно така и да има някакви избухвания, нещо, да има живец. Но, да има по-жива кампания. Добре, нека, колеги, моля ви вече да минем и към конкретиката и да покажем част от данните, които и да коментираме с ваша помощ. От гледна точка на вашия ежедневен живот, политическата ситуация в България е. Какво показва тази графика? Тя показва една така много висока степен на тревожност, притеснение, което споделят българските избиратели. И то от гледна точка на собственото си ежедневие, не просто като наблюдатели на политическия живот, от така политическата криза, която владее, бих казала, страната вече толкова дълго време. Това е така ненаблюдавана до момента степен на наистина на загриженост и на притеснение от страна на хората за това как се развиват нещата от чисто политическа гледна точка. Защото много често се смята, че политиката си е политика, хората си вършат своята работа, животът някак си се върви, но вече хората дори в собственото си ежедневие започват да усещат проблемите, които създава липсата на нормално функциониращи институции, липсата на така нормално провеждани политики и колкото повече този процес и този период продължава, толкова по-остро те ще започнат да усещат това и мисля, че ако не се сложи край на тази тенденция. При едни евентуални скорошни следващи нови избори не можем да сме сигурни каква точно реакция от страна на хората можем да очакваме. Как да си обясним принципно следното различие. Около 60% отбелязват тревожност от ситуацията, но само около 30% искат да гласуват господин Симеонов. Къде се чупи? Просто не виждат изхода в политическото представителство. Това е берег на потенциална криза на демокрацията, както сме си говорили с вас. И знаете каква е опасността? Опасността е да се появят рецепти за нови системи. И така нататък. Аз напълно съгласявам с това, което чух. Както и преди малко се позволи да кажа, те просто не могат да се погледнат отстрани и не могат да изпълняват основната си функция да управляват. Защото в тази ситуация, при данните, които виждаме, да управляваш означава да събираш. Те не събират. И да носиш отговорност. Да, аз поне по данните, които виждам сега от колегите, може би, да знам, три партии ще трябва евентуално за следващото управление. Поне. Като ги сметнем в мандати, ще видим, че ще няма да е лесно. Това изисква да събираш. Но, за съжаление, се вижда, че и хората им обръщат гръб. Може би, защото и икономиката в България не е чак толкова зле. Ако икономиката беше зле, тогава не ми се мисли. Това е допълнителна мотивация. Към следващата графика, колеги, всъщност, като казах и отговорността, и вие сама отбелязахте, че някои вече предричат и още едни изборите. Тези не са дошли, не са минали, пък се говори, че може и да не са последните от тази поредица. Даже ако помни в конкретика, 53,8% от българите вече не очаква да се състави правителство след 27 октомври. Това е изключително голям процент. Да, това е също нещо, което, така да се каже, не сме наблюдавали до момента. Обикновено, въпреки така проблематичните ситуации, защото не са първите избори, за които си говорим, че вече няма накъде. Но като цяло мнозинството от хората са били
повече или по-малко оптимисти, че след вота ще бъде излъчено правителство. Сега за първи път имаме и така потвърждение емпирично на този висок дял песимизъм, който споделят хората по отношение на това, ще се сформирали управление след изборите. Разбира се, това е резултат от така, от поведението, което политическите партии имат и което, на което хората са свидетели, защото по никакъв начин партиите не дават основания на избирателите да смятат, че след 27 октомври вече ще седнат на масата за преговори и ще сформират управление. Това е много важно не само по себе си като данно, но в комбинация с данните, които преди малко коментирахме, това са фактори, които демотивират все по-силно и все по-силно участието в изборите от страна на хората. А колкото по-малко хора участват, толкова по-слаба е легитимността на всички следващи избрани органи на Народно събрание, на евентуално излъчено правителство от това Народно събрание и така нататък и така нататък. Тоест, институции, които са изборни, но които им предстои да работят в среда, да започнат своята работа в среда на много високо обществено недоверие. Нещо повече, аз видях и в данните, че около 8% не са решили все още за кого и как да гласуват, но това е един голям резерв, с който партиите започват своята, официално започват своята кампания. Могат ли да бъдат убедени, за да се промени този процент над 50, че няма да има управление изобщо след страна, след изборите? Господин Симеонов. Съмнявам се. Аз виждам, че повечето от участниците просто чакат изборния резултат, започнат да говорят какво ще правят. Има малцина участници на терена, които са заложили от сега някакви идеи какво може да има после. И видяхте, че имаше една така словесна престрелка, не много джентълменска, помежду им, на тема потенциално джентълменство после. Да, струва мисля, че част от партиите, най-вече част от политическите дейци, по-опитните осъзнават, че крещението, в което живеем последните 3-4 години, партийното крещение, може би е крайно време да намери алтернатива в някакво по-спокойно говорене и ясна пътна карта какво следва. Но това само зачатъци. Само зачатъци, защото да, хората имат нужда, тези близо две трети, които изпитват тревога, от ясна, все по-ясна тревога от политическата ситуация, както показва и следното на Alpha Research, те имат нужда да чуят план. План имат нужда да чуят още преди изборите, ако може, но ми се струва, че всички чакат изборния резултат, за да видят какво. Кратък ориентиращ въпрос, господин Симеонов, преди да погледнем и към други интересни данни. Има ли някаква основна електорална динамика, движещ процес, движещ механизъм, някаква определена посока в момента виждате ли в тези нагласи? Трябва да изчакаме нашите данни. Разминаваме се с колегите и това ще даде възможност в хода на кампанията по-често зрителите и слушателите да виждат данни. Така че тогава ще говорим. Интересна е динамиката вътре в средите на разцепващите се партии. То главно опира всъщност до електората, свързан с различни от български етноси в България. Там има така да се каже, динамична промяна на инициативата. И там, вероятно, ще трябва да наблюдаваме и нещо друго, което е особено важно при ниската активност. Тежестта на зависимите вотове. Тежестта на, хайде да не казвам зависими, така предвидимите вотове. Защото, да, по най-джентълменски начин го наричам, защото да не предпоставяме, че само в определени сектори това се върши, но в определени сектори това може много да натежи, ако активността наистина остане. Предвидим вот, контролиран вот ли е, само да уточним много кратко? Или пък прагматичен вот, или пък непоколебим вот, безалтернативен вот, както искате го речете, едни хора, които знаят, че трябва да гласуват по този начин, как са били убедени вече в хода на кампанията, надявам се, научава. Вот по навик. Още нещо да видим. Още малко интересни данни от това проучване, което коментираме на Alpha Research. Този път ще засегнем обаче нагласите за редовно правителство, или това вече го показахме. Това, ако не се лъжа, така че трябва да отидем към другата графика. Какво правителство е най-добре да се състави в новия парламент? Тук вече говорим за коалиционни или други форми, госпожа Петрова. Всъщност и в двата случая, тъй като едно от ясните неща е, че ако има правителство, то ще трябва да бъде някаква форма на коалиция. Но в момента наблюдаваме една поляризация между двете така, най-често коментирани възможни
двата най-често коментирани възможни варианта. Единият е широка коалиция, в която влизат така повече от представените в парламента партии, другият е коалиция около една водеща политическа сила. Виждаме, че, пак казах, имаме поляризация, имаме достатъчно високи диалоги от обществото, които подкрепят и едната, и другата теза. Истината е, че и двете, въпреки така, че имат и своите предимства, и крият и своите рискове и двете, двата варианта на коалиция. В първия вариант, така, рискът от нестабилност е много силно изразен. Спомняме се, че съвсем скоро също имахме правителство, в които участваха повече партии и които така не успяха да просъществуват дълго, именно защото част от партиите, които съставляваха тази коалиция, така, доведоха до нейния разпад. А в другия вариант обаче, това е всъщност по-нормалната политическа логика, да има един водещ фактор в тази коалиция, но пък тук, в нашия настоящ контекст, проблемът е, че така, водещата напоследък партия, която успява да спечели изборите, не успява да сформира управление около себе си, което създава предизвикателства и пред подобен опит в следващото Народно събрание, особено ако структурата и състава на парламента е такъв относително подобен на този, който имаме до момента. Това означава ли, че отново ще се опита с правителство на малцинството или така дълго прокламираното от няколко избори насам експертно правителство, каквото и да означава това, господин Симеонов? Но то все ще трябва да разчита на една амалгама от политически сили. Под каквато и да било форма, трябва да има все пак няколко политически сили. Защото ако правилно чета данните на колегите, които излизат, то при тази ситуация, ако са така, първата политическа сила ще има 70 и няколко депутата. Основният потенциален партньор ще има, да знам, около 35-6 и ще трябва да се включи някой с още там отдолу 15 депутата. То пак е малко на ръба. Сега пак ако са такива данните. А сега представете си да влязат 9 партии, да речем. И първи един още по-малко депутат. Или пък, представете си, но пък тук, ако радикалите избият нагоре, който като че ли вече се долавя, видях сутринта друго проучване, където знаково радикална формация за на второ място, това пък може да е допълнителна спойка да се направи някакво правителство. Още повече, че ако така, основната драма за етническия вод в България завърши с минимизиране на резултата и на двете крила, макар че по всичко че и двете ще се вътре и ни си дават сериозна битка, хич не е ясно кой ще е отгоре, мен ако питате. Но ако общия резултат е минимизиран, това също може да даде някакъв комфорт на един букет от партии да нещо да преговарят. Ако влязате някои от тези по-малките, пък може да има допълнително пространство за маневра. Както се вижда, тези малките са склонни да се превръщат понякога в донор на депутати. Нека наближат изборите. Аз предполагам, че тази кампания ще ни предложи ярки страсти. А и от време на време тези неща избухват. Тоест апатията от време на време се редува с озлобление. Може пък да има. Може би пък хората вече ме омръзнало, казвате, и ще гласуват повече. Може да се ядосат. Това си го повтаряме от май от няколко години. Еми, ядосаха се. Април 2021, между другото, имаше, например, много мощен млад вод. А всъщност това април 2021 бяха първите. Бяха първите избори. Опитах се да бъда оптимист. Но да бъдем реалисти. Пъстър парламент, 51-ви ли се очертава? Да, това, което наблюдаваме до момента, аз казах и преди малко, че също толкова фрагментиран, с достатъчно много участници, между 7 до 9 има прогнози за участници. Разбира се, те първа започва кампанията. Ние не можем да бъдем сигурни, включително до самия и край, няма да можем да бъдем сигурни наистина колко партии ще намерят място, дотолкова доколкото ако тенденцията за ниска избирателна активност се задържи, знаеме, че това означава по-малък необходим брой гласове, за да се прескочи 4%-овата бариера, нещо, което наблюдавахме през юни, и така възможност за различни партии, особено така носители на някаква форма на протестен вод, да прескочат тази бариера в последния момент, така съвсем не наблюдавано до момента като възможна реакция от страна на избирателите. И
Другият, разбира се, фактор е, че ние съдиме и коментираме ситуацията въз основа на това, което виждаме като поведение от страна на партиите до момента. Нека не ги лишаваме от възможността по време на кампанията, да, по време на кампанията да, така, да направят някакви усилия да мобилизират така по-високо участие. Когато обаче говорят постоянно за МВР и за честността на вота, отблъскват ли избиратели? И тук могат ли тези неща да изместят фокуса от участието и на МВР и ролята, та дори и участието или на участието с изказвания на президента? Ако МВР сериозно участва, може да поограничи част от купения вод. Така че, сега, ясно, че МВР не участва в изборите. Дано не участва в изборите, но ако участва в това, което му е работа, именно да подгони малко тие, да ги респектира или там, както се нарича, това няма да е същото. Ролята на президента е очевидна. В негово лице ще се вижда все повече алтернатива на всичко това. И ще се чака под някаква форма той да влезе на политическия терен някога. А за сега времето по-скоро работи за него. По-скоро имам пред политическото време, политическия климат работи за него. Последно случай. Благодаря. В какво бих могла да допълня? Бих могла да допълня, че ще взема повод от последните думи на господин Симеонов. Мисля, че по отношение на специално на държавния глава и на неговото поведение, би трябвало да не се, да не се ангажира толкова с споделяне на позиции в рамките на кампанията, защото това наистина го прави част от играта, в която той формално не би трябвало да участва. Благодарим ви. Много ви благодарим за начина, по който проведохме разговора. Да кажем, Симеоне, още веднъж нашите зрители, малко хипотетично, метафорично и насказателно говорим, но завуалирано, но всеки знае за какво става дума. Закона го задължава. Това искаме да е послание за следващия разговор, но в края на този трябва отново да повторим, че данните, които ви показахме, са от поручване на Alpha Research в периода 18-24 септември сред 1000 пълнолетни граждани с средства на агенцията, използвани са социално-демографски признаци и стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Продължаваме с още политически коментари и анализи. Задаваме още малко тон на предизборната кампания, защото, както ви споменахме от понеделник, ще започнем и с нашите интервюта и срещите на вас, зрителите, с кандидатите за вашия глас. Така че момента за анализи е подходящ в първите часове на кампанията. При нас политолозите Ивайло Илиев, Мария Цветкова и Теодора Йовчева. Добре дошли, здравейте. Добро утро. Здравейте, добро утро. Сега има ли обща пресечна точка между ниския ентусиазъм, който виждаме според поручванията към момента и който усещаме във въздуха, той витае, и това, което наблюдавахме вчера в Народното събрание, госпожице Цветкова? Само извинявайте отново да направя уточнението и за нашите зрители, за да са наясно, виждам коментарите във Facebook страницата на деня започва, за това го дължа. Не можем да споменаваме кандидати, депутати, партии, говорим метафорично, но вярвам, че всички наши зрители могат по начина, по който правим анализите, да разберат за какво точно става въпрос. Закона ни задължава. Е суров, но такъв е закона, да. От римско време въжи. И го спазваме, да, за разлика от други. Така. Това, което вчера успях да частично да наблюдавам, със сигурност не ми харесва. Излиза извън руслото на политологията, социологията, изобщо някаква наука. Но си мисля, че когато там напрежението е такова, гражданите все повече се отблъскват от подобен тип циркове. И тяхното напрежение си тлее някъде другаде, а не в изразяване на техния вод. Тоест, не мисля, че с началото на такова начало на кампанията ще се свърши нещо смислено по въпроса. Може би единственият ентусиазъм ще бъде този на анализаторите, които все пак се опитват да се усмихват в ефир. Аз не виждам така, както са тръгнали, нещо по-различно да направят и да ни изненадат приятно. В крайна сметка обаче видяхме, че има и все още колебаещи се, дали да се този път активни пред урните и да гласуват. Има и обаче много, които се отказват все повече. Добре, нека да говорим тогава за това. Седми поред избори, а вече
вече се говори, че може и да не са последни. На какво се дължи това според вас? На липсата на идеи и желание за отговорност и обединяване, говорихме преди малко това за управление на държавата, визия за управление на държавата, или просто хората вече се нагледаха и нямат доверие на когото и било, за каквото и да било? В смисъл дали ще има избирателна активност? Точно или дали така, ще... за висока или ниска? За мен това, което беше интересно от данните, които бяха представени преди малко и вчера всъщност публикувани, че вече доста голям дял от решилите да гласуват са склонни да смятат, че трябва да се състави кабинет, дори с цената на големи компромиси. Тенденция, която ако проследим през всичките тези 7 парламентарни избори, мисля, че се повишава като процент на желаещи за съставяне на правителство, дори с цената на компромиси. Мисля, че през 21-ва поляризацията беше много по-голяма по този въпрос. Много по-малко бяха склонните на компромиси или поне имаше паритет, което за мен показва, че ситуацията е критична, вече е стигнала до критична точка и допитването до избирателите постоянно няма да даде никакъв резултат. Напротив, вече се стига до елементарния политологична теория, че в крайна сметка избори се провеждат не за да се проверят какви са нагласи на избирателите постоянно, това не са референдуми. Избори се провеждат с конкретна цел и тя е съставяне на правителство. Според мен и самите партии осъзнават това нещо. Въпросът е докъде са склонни на тези компромиси, защото електорално видяхме, че последните избори показаха срив. От една страна, а пък според мен един пореден цикъл от продължаващи избори може да покаже срив и на мобилизационния потенциал във всяка една форма. Дали активисти, хора, които са членове на секционни избирателни комисии, дори в някакъв смисъл и дарители на партиите. Ивайло Илиев, все пак, съдейки по началото и по първите им думи и след регистрациите, виждаме, може би, задаване в действителност на малко по-позитивен тон. Не е такъв антагонизъм като предходни пъти. Като предходни случаи, извинявам се, ако това е сигнал, вече можем ли да говорим наистина за компромиси за правителство след изборите? Аз само на значение по проучванията, да. Ще ми позволите, че така ми направи впечатление за не толкова по числата, разбира се, относно електоралните нагласи, колкото за декларативната избирателна активност. Вече виждаме, че се измерва на 2 милиона, което по принцип, ако сте забелязали в предходните избори, винаги декларираната избирателна активност после доста се различава с финалната, тъй като тя е съответно и по-ниска. И ако сега декларираната е 2 милиона, значи е възможно да паднем. 30-31% да е това, което в момента виждаме. Можем да отидем и на 1 800 000, което вече, нали, такъв непредставителен парламент ще бъде, че съгласете се, че тази легитимност, която той няма да има изначално, няма как изобщо да поставяме после въпросите адекватно за излъчване на редовен кабинет, на каква социална база ще стъпи едно бъдещо правителство в крайна сметка. И ние, както обичам да казвам вече доста така седмици, отиваме на избори без да знаем отговора на основния въпрос, а именно защо бяха нужни тези избори, защо бяха нужни предходните избори. Втория въпрос, тъй като на двата нямаме отговор. Струва ми се, че не сме посочили така адекватно виновниците. Силна дума, да кажем, отговорните за липсата на редовен кабинет. И струва мисля, че няма и да бъдат и санкционирани на с оглед данните, които... Ами ако са всички? Разбира се, че всички носят тази отговорност, но в крайна сметка тези така протестни вотове, ако щете, ще се изразят пак сега в малки формации, които вероятно ще влезат, няма да ги цитираме. Но те са така вече един феномен, който ние ще наблюдаваме сякаш, ако продължаваме с тази нестабилност от избори на избори. Нови формации, които по същество нямат дори тежестта да изразяват каквито да било политики, те просто ще бъдат там с цел да показват колко дестабилизирана е системата. Да, ще взема повод обаче от вашето изречение, че ние не взехме сметка защо имахме толкова много избори, не бяха посочени виновниците. Опитвахме се в седмиците сега, преди кампанията, не опитвахме се, ние на всеки задавахме политика тук въпроса, какво ще правите след изборите? Дайте визия от сега избирателите да са наясно с този да, с този не, предлагаме това управление, виждаме по този начин държавата. Масово получавахме отговор, нека да видим резултатите и тогава. Това изчакване да се видят резултатите, математическия сбор и прочее, това също не играе ли лоша шега, защото хората наистина не знаят защо трябва пореден път да отидат да гласуват. Когато не знаят какво правят, не знаят и какви ще са резултатите. Самите те
оставят на нас ние да коментираме нещо, което може би ни е по-ясно, отколкото на самите участници до голяма степен. И това го казвам със съжаление. Виждаме дори в данните от социологическите агенции, че има размествания в самата подредба и резултатите, които те са получили. Това означава, че този път дори социологическата гилдия няма еднозначно мнение как ще се подредят тези партии. И съответно и нашия коментар в последствие става все по-труден, защото инструментите на социологията не могат да обхванат това, което се случва тук. И затова ние правим някакъв микс от различни науки, за да се опитаме да обясним нещо, което е твърде ненаучно. Защото дихотомията ще има ли правителство, няма ли да има правителство, сама по себе си е фалшива за демокрацията. Хората ходят на избори да гласуват или за да бъдат избрани, за да имат правителство, за да управляват. Лидерите са тези, които трябва да лидират тези процеси. Виждаме отказ от това, което наблюдаваме до този момент. И в крайна сметка тази изчаквателна позиция без активно действие води до заблатачване на едни процеси, които се отпушиха с падането на последното ни редовно правителство. Тоест, ако допреди това се чудехме защо е паднало, видяхме разместванията в самите партии, вътрешни, външни, така, околовръстни, както се казва, и сега вече, ако не се стигне до някакво правителство, те просто няма как да ни обяснят защо. Оставихме ги да си оправят къщичките, оставихме ги да си видят резултатите, оставихме да си прочитат законопроектите, които вкарват в Народното събрание, не ги четат и после трябва да се обясняваме ние, които не сме вносителите, защо тези законопроекти са написани зле и така нататък. Какво още? Не могат да поемат отговорностите по такъв начин. Трябва да се стегнат вече. Ако винаги, когато стигнем тази точка, идва по естествен път разговор за промени в системата. Сега вече говорим и има идеи от политици за промени в избирателната система. Това е нещо ново, но през годините сме говорили за цялостно държавно устройство. Полупрезидентска република или направо президентска. Този разговор меродавен ли е? Меродавен ли отново в момента? За 51-я парламент ли? За съжаление, той ще става все по-меродавен, ако не се прекрати този изборен цикъл, защото естественото усещане, което остава у гражданите, е, че в крайна сметка системата не работи по една или друга причина. Нови политически субекти се появяват и изчезват, това не довежда до резултат и за мен този разговор ще се засилва. Дали е полезен? Моят отговор е не. Аз не смятам, че смяна на системата би довело до нещо по-добро, защото ако погледнем дори в близко европейски план, държавите, които са отишли в полупрезидентски или президентски режим, страдат и от дефицити на демокрацията и по авторитарно управление, включително някои от нашите съседи. Има и да, тази теза. Да, кратко допълнението. Значи, сега ние виждаме, че тази тема се повдига само единствено в предизборен контекст, което само по себе си достатъчно показва каква е изобщо политическата воля и желание да се случи подобна голяма реформа. И лошото е, че ние постоянно сме в предизборен контекст. Не сме излизали от кампания, да. И затова 9 месеца починахме. И затова така се повтаряме тази тема. Моето изречение тук е следното. Да се мисли за промяна на някои от правилата, разбира се, че е меродавен въпрос винаги. Аз бях споменал преди началото още на предизборната риторика, не кампания, даже преди да още по време на редовен кабинет. Си спомня, че казах, че ако отидем на нови избори, следва да бъде или с поне нов участник, или с нови правила. Поне едно от двете трябва да се промени, за да очакваме някакъв различен резултат на финала. Сега ние отидахме със същите участници, нали, с козметични промени. Отидахме за същите правила, но ако се мисли за промяна, то нека да не е някаква промяна тип бонус за победителя, т.е. да бъде иницииран от победителя и да очаква победителя подкрепа от останалите партии, няма как да сработи. Има много инструменти. Говорили сме включително и, нали, така, на професионалните разговори на тема сваляне на бариерата, ако щете промяна на този преференциален праг или относно листите. Или вдигане също, разбира се, да. Този бонус за победителя и то преди избори си е така една димка поредна. Вдигане на бариерата е своеобразен бонус за всички. Сега още една тема да започнем с вас и после Теодора Йовчева да чуем по нея. Темата, която вече се постави от политиците, как да изглежда премиер, ако се стигне изобщо до това. Равно далечен премиер, това химера ли е, човек с опит, но независим от политически влияния, или пък класическия модел
модел на коалиционно правителство с политическо лидерство. Нещо повече, трябва да бъде адвокат или економист. И това чухме. Усмихвам се, защото ние тук имаме спор по тази тема по принцип. Чудесно, да чуем този спор. Да, сега вижте, аз моята теза тук е, че не сме дорасли до, с такава политическа култура, която да ни позволи да приемем този тип правно далечен премиер. Да приемем чуждия, т.е. Ами сега, ако можем да извикаме направо Марио Драги, да видим как би станала, нали, в крайна сметка така ситуацията. Но вижте, този равно далечен премиер после след себе си изисква и технически кабинет, отново равно далечен. Ние, ако не можем да намерим фигурата на премиера, къде ще търсим те първа 21 министри, които още да са равно далечени. И в крайна сметка чул го някъде в публичното пространство. Е веднъж предложен такъв човек, той вече получава етикета на предложен от еди коя си политическа сила. Тоест, пак за политическата култура става въпрос, че ние след като я нямаме изначално, няма как да се съгласим, че имаме такива обществени фигури, които да бъдат одобрени от партиите. Ние имаме фигури, които са одобрявани от обществото и така всеобщо. Няма да, така, да ползваме имена конкретни, но няма консенсус сред политическите сили за такъв тип фигури. Понеже ти спомена, Христина, че юрист или економист е добра форма, но пък според Чърчил историята не е добрата подготовка за политика. Да бъде историк. Четенето на историята, например. Това в рамките на шегата. Аз имам няколко обструкции по, изобщо по тази тема. Първо е, много е трудно да се търси равно далечен премиер, защото за всеки в публичното пространство биха могли да бъдат намерени знаци, че имал симпатия или афилиации към една или друга политическа сила, дали през годините, дали в момента. Второ, за да мислим за такова нещо, трябва първо да видим каква ще е кампанията. Ако в кампанията имаме противопоставяне и много силна поляризация и атаки, няма как да очакваме, че могат да си стиснат ръцете след това за някакъв равно отдалечен премиер. Ако в кампанията има малко по-компромисно говорене и поставане на, така да се каже, на постигане за консенсус, тогава може да се мисли вече за нещо подобно. Но едно е премиер, друго е правителство, а трето е парламентарно мнозинство, което стои зад него. За мен това са три различни въпроси и в момента не се говори по третия за мнозинство, което да стои зад правителство, а се говори за съставане на правителство, което за мен означава една краткосрочност, нещо от подобно на 9 месеца, което вече видяхме. Интересното е, че хората, които казват не дейте да търсите спасители, гледайте системните играчи, търсете изход и вход в тези системни играчи, в момента предлагат един такъв своеобразен изход, който за мен е вход към ада. Защото само си представете какво се случва в Народното събрание. Практически, без да теоретизираме нищо. Този не е моя премиер, този не е моя министър. Аз не съм удължен с нищо. Аз съм от тази партия, не от онази. Този не ми е точно никакъв. Няма човек в България, който в момента да успее да укрупни такова влияние искрено и благородно в този политически материал, с който ние разполагаме. И затова абдикацията на партиите от лидерство, от управление, от менежиране на някакви процеси в държавата започва да ерозира и самата система такава, каквато я имаме, и започват онези разговори за нейната смяна. Но смяната на системата, без смяна на хора, кардинална промяна, няма да доведе до нищо повече, от нещо по-различно от това, което имаме. Защото хората, които правят системата, са същите. Те просто ще се укрупнят, ще се разместят и ще получим един и същи ефект. А последно изречение само по темата. Вчера при ваши колеги, един от сега, как да го кажем, кандидатите за депутати от досегашната първа политическа сила, ето оформихме го, този всъщност кандидат за депутат каза, че видите ли онзи опит с кабинета Габровски, когато беше, така имахме все пак ето пример за такъв опит, че не е сработил и всъщност репликата беше, то му мина времето. Аз не съм сигурен, че изобщо му е идвало времето. Това ми е репликата. То нещата се повтарят, нали така, исторически погледнато, често да видим повторението да какво води обаче към финала нашия разговор. Сега малко се позабрави тази тема, но ще излезе ли отново на дневен ред постоянното говорене за МВР. И
как МВР прави избори. Използвам този популярен и наложил се вече и израз. Подготвят линии за оспорване на изборни резултати или пък оправдание удобно тогава, ако не се получат за един или друг играч очакваните резултати. За мен темата ще става все по-актуална, имайки предвид и скандала при изслушването на министъра. Имаше коментари, че не са дадени достатъчно ясни заявки за борба с купения и контролиран вод. Най-важното, което обаче си струва тук да се каже, че при още по-малка избирателна активност ролята на МВР става все по-голяма. За разлика, бих искала да направя тази разлика с традиционното очакване, че когато е ниска избирателната активност, гласуват само твърдите ядра. Съответно имаме по-голяма предвидимост, повече по-укрупняване в България. Съвсем обратното, напротив, при ниската избирателна активност ние виждаме възход на нови субекти. Първо на ИТАНА в през 20... Извинявам се. На нови субекти. Добре. Така че това... Това ни поставя в ситуация на мътни води. Не просто не знаем какво може да излезе. И всеки един играч в този момент, включително и МВР, започва да придобива все по-силна роля. Как за край на нашия разговор, как да се избегне от политическите клишета, които наистина са натоварващи предвид честите кампании? Под тях визираме както често споменаване на евроатлантическото семейство, така и много смислени неща и каузи, като съдебната реформа, еврозоната, Шенген, но вече от повтарянето им е втръснало. И има ли тук как да се промени тона и подхода към тях, господин Илев? Има как да се промени. Тук ми подавате така топка от воля, така да се каже. Темите за младите, които наистина използвам още веднъж ефира да благодарим на Българската национална телевизия за съдействието. Така, това е историческо събитие, което можем да кажем се случи във вторник в ефира. Всъщност, точно така, поставихме теми, които те са някакси в обществения фокус, но не се разбираха особено. Ама то струва ли се да се поставят? Младите гласуват ли, че да се увлекат по тези имаме неща? Позитивни данни от европейските избори. 45% бяха така гласуващите тогава младежи 18-29 години, така че имаме позитивната така основа, на която да стъпим и да представяме позитивни послания в тази кампания. И темите за младите, които засегнахме включително в предаването, мисля, че ако повече ги така адресираме в кампанията, ще имаме повече смислени разговори и повече теми, които после да търсим и отчетност и отговорност за тях. Изречение за финал. Ами аз се надявам действията на политиците да съответстват на техните думи, да има една добра воля за съставяне на кабинети, да има една добра воля за дългосрочно управление, защото когато това го няма, виждаме, че държавата е на автопилот. И сега основите на държавата е да бъде управлявана. Ако я оставим на автопилот и на свободно падане, почваме да се питаме, имаме ли държава, за какво ни е тя и какво правят тези хора там. Благодарим ви. Какво ще поникне от българската политическа почва, ще разберем след изборите, вероятно в началото на следващия на ноември месец. Много ви благодарим за участието. Ще се радвам отново да ви виждам в ефира ни в следващия един месец. Сега с поредно репортерско включване, което този път Алекс Донев ще ни върне към една тема, която ние следим в нашето предаване, уважаеми зрители. Пореден протест организират Сдружение Ангели на пътя тази сутрин. Поводът днес е делото срещу шофьора, който причини смъртта на 14-годишния Филип на пешеходна пътека в центъра на София миналия септември. Очаква се днес да бъдат разпитани свидетели, а преди делото от сдружението ще затворят за кратко движението през кръстовището на булевард Александър Стамболийски и булевард Княгина Мария Луиза. В знак на съпричастност. Алекс Донев. Здравейте, колеги. Инцидентът, катастрофата се случи миналата година на 2 септември на улица Генерал Гурко и улица Цар Шишман. Тогава шофьорът причинил инцидента. Беше установен, че е шофирал след високо количество на алкохол в кръвта. Делото започна в началото на тази година, като това ще бъде третото заседание и се очаква, както разбираме, да бъдат изслушани свидетели. Събралите се днес хора, както виждате, затвориха кръстовище тук пред площад Света Неделя, пред храма, с цел на солидарност. Целта им е да бъдат чути от политиците, тъй като те настояват за по-строги мерки за шофьорите, употребили алкохол и наркотици и качили се да карат. За това какво се очаква да се случи днес на делото, кои свидетели ще бъдат призвани, ще разберем повече от майката на Филип, Николина Петкова. Здравейте!
кои свидетели се очаква днес да бъдат призовани в съдебната зала? Свидетели, които са били по един или друг начин на мястото на местопрестъплението и които, разбира се, за пореден път предполагам, че ще разкажат това, което са възприели, а именно ще стане ясно отново умисъла, с който е извършено престъплението. До сега шофьорът причинил катастрофата. Разпитван ли е в съда? Не, не. Каква е причината за това нещо? Не трябва ли да се започне именно от него? Не, предполагам, че на него ще му се даде последен думата. И първо, нали, съответно, свидетели, очевидци, може след това вече, може би, идва ред на вещите лица, които са изготвили експертизите и накрая, разбира се, на подсъдимия. Въпросът ми е такъв. Очевидно е, че той е бил в провинение, карал с високо количество на алкохол в кръвта. Каква е защитната му теза? Очевидно е, че е бил виновен. Ами, както ви казвам, нали, той все още нищо не е казал по темата. Единствено, неговата адвокатка твърди как щяла да докаже, че извършеното престъпление било по непредпазливост. Питам аз как с употреба на алкохол, три пъти превишена скорост, грубо отнемане на предимството на пешеходец, убийство на дете. Как така по непредпазливост няма? Тук имаме умисъл. За пореден път излизате на протест. Чуват ли ви власти имащите? Има ли някаква промяна според вас, вашето виждане? Промяна не виждаме. Виждате, че се готвим за нови избори. Надявам се тези, които ще изберем най-накрая да седнат и да направят нещо по въпроса за пътната безопасност, защото, както всеки път казваме, България няма деца за убиване. Не раждаме децата си в България, за да бъдат убивани. Благодаря ви. Протестът, както казахме, подкрепени от ангели на пътя. Петя Иванова за пореден път е на улицата сред почернените родители. Здравейте, отново сте на протест. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Отново сме на протест. Затворихме днес булеварда в знак на не започва предизборната кампания на всички народни представители. Всеки път те обещават на предизборните си кампании, че пътната безопасност ще бъде приоритет за тях. И всеки път след това ние им достига времето. Още колко деца трябва да платят с живота си, още колко деца трябва да навлезнат в час и да не изпълнат мечтите си, за да може господа депутатите да си свършат работата, за която народът им плаща. И в предишната предизборна кампания така беше широко разпространена от политическите партии, че ще се работи за промяна в законодателството, така че да бъдат въведени по-строги правила за шофьорите, употребили алкохол и наркотични вещества. Видяхте ли тези промени? Разбира се, че не. Даже не няколко пъти наказаха, че много съжаляват, но просто не им достига времето. На коя споредна пешеходна пътека и кое 13-14 годишно дете трябва да плати за безхаберието им? Как продължавате борбата за това да се случи? Кое не ви отказва? Няма да ни откажа, защото паметта на тези деца, те си имат имена, те си имат лица, те имат неизпълнени мечти и не заслужаваха да си отидат по този начин, между гумите, в пълното съзнание, че умират, без да могат да кажат последна дума на родителите си. Вчера също беше повдигната темата за отнемането на автомобили на шофьори, които са употребили субстанции. Смятате ли, че тази мярка е работеща? Абсолютно смятаме, че тя е работеща. В други държави е доказана. Да, тя трябва да се прецизира и тестовете за наркотици да бъдат повероятно закупени по-добри, защото тези виждаме, че не дават резултат. Но съгласете се, теста на фалшиво положителните тестове е много по-малък процент от реалните. И да, по-добре един човек да седи без книжка 5-6 месеца, отколкото едно дете да плати със живота си. И ние ще държим за тази мярка. Добре, много ви благодаря за това включване. Както разбирате, солидарност изказват и другите родители към родителите на Филипа. Днес ще бъде третото поред дело. Алекс Донев, благодарим ти. Новините.
За последен път днес отново поглед към анкетата, за да уважим резултатите и вашето гласуване. Въпросът ни беше много общ. Дали използвате градски транспорт, независимо къде се намирате, и виждаме, че 60% от зрителите на деня започва са отбелязали отговор да, което можем да кажем, че е позитивно за нашата страна, но пък не говори изцяло за състоянието и качеството на градския транспорт. При някои хора е неизбежно. Но така слагаме точка на анкетата и се отправяме към друга значима за ежедневието ни тема. Много често сме говорили за онлайн продажбите. Връщането на стока, която сме закупили, също сме обяснявали каква е процедурата за това. Отваряме отново тази тема, защото все повече се натъкваме на различни казуси, за които ще говорим и след малко. Но първо да ви представя нашия гост, Соня Спасова, директор на Европейски потребителски център. Здравейте, госпожо Спасова. Здравейте. Добро утро. Сега тук до нас ще видите и на Viber Кристин Желяскова. Тя е търговец. Госпожо Желяскова, здравейте. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Ще започнем с вас, защото един пост прикова вниманието ни. Всъщност един, как да кажем, лош опит, който вие имате, вие и вашия магазин. Ще го разкажа накратко. Закупена е стока от жена, която решава онлайн, която решава да върне след това въпросната дреха, само че вие виждате, че тя не е в добро състояние. Накратко, можете ли да ни кажете как се развива този казус? Какво видяхте в началото и как се разви? Разбира се. Случилото се от юли месец. Въпросната дама поръчва дреха от нашия онлайн магазин. Като ние всички дрехи ги изпращаме с преглед и тест, тя упражнява правото си на това, взима дрехата, след това тя стои в нея около 7 дни и я връща към нас за възстановяване на сума. Но установяваме, когато я получихме, че дрехата е носена, прана, изцапана с доста петна. И също така етикетите са нарушени, тъй като тя се е опитала да го изпере с етикетите. Ние се свързахме с нея, за да й кажем, че дрехата е носена и изцапана. Тя категорично отказа, че това е така. След което започна да ни обижда, да ни обвинява, да ни клевети, да пише отзиви за нас. Но ние върнахме дрехата към нея. И с това приключи всичко. След няколко дни тя започна да пише отзиви в социалните мрежи. Но това е злоупотреба с... Да, извинявам. Всъщност, госпожо Желяскова, за да го... До миналата седмица тя изтри коментара си, тъй като ние бяхме написали доста обяснителен отговор на това, което тя беше написала, защото тя ни обвини, че дрехата е некачествена, че обслужването е некачествено и така нататък. Което, разбира се, не е вярно. Госпожо Желяскова, за да се отнесем, извинявайте, частни случаи наистина към общото. Ние всички знаем, а вие като търговец и дизайнер още по-добре знаете, че това далеч не е частен случай. Всъщност това май си една цяла практика сред голяма част от закупуващите онлайн стоки. И в случая вие какво можете да направите, за да избегнете това, защото това се поражда от хубавите, страхотни потребителски права, които има за онлайн пазаруване в Европейския съюз. За жалост няма как да се предпазим, но хубавото е, че тези случаи са голяма рядкост. Нашата 10 годишна практика не се е случвало около 5 пъти поне за толкова време, което е чудесно. Но предишни пъти ние сме в крайна сметка възстановявали тези суми, тъй като клиента започва да спори с нас, да ни обижда и така нататък. Получаваме доста лошо отношение, за да избегнем тези скандали. До сега сме връщали тези суми, но просто дадох гласност на този случай, тъй като дамата дори не се засрами от случилото се, не спря да пише срещу нас. Разбираме. Затова исках да... Да. Дано да нямате повече такъв опит и да няма такава злоупотреба с опциите за онлайн пазаруване, както често говорим. Благодаря ви много. И аз благодаря. Благодаря ви много. Госпожо Спасова, сега да от този конкретен случай да отворим цялата картина. Първо, това само по себе си злоупотреба с потребителски права ли? Взимаш нещо, носиш го няколко дни, та дори за едно парти понякога се случва, и казваш след това, ами то не е това, което очаквах, вие, което ми изпратихте със снимка, не ми става, не е моя размер, искам да го върна.
Да, и в България, и в целия Европейски съюз наистина има право да се върне стоката или почти всички стоки, които са купени онлайн, но условието е наистина да не бъдат ползвани. И всъщност винаги, когато обясняваме правата на потребителите, акцентираме върху това, че те могат да изпробват роклята или обувките или всичко останало, което са си купили, така както биха го направили в един физически магазин. Тоест, ако отидат в пробната на, в мола, те ще могат да пробват роклята как им стои, дали мотива на косата, на очите, но не и да отидат с нея на парти. И в този смисъл по същия начин трябва да се пробва рокля, която е купена онлайн. Има и още нещо, когато упражниш правото си на отказ, търговецът трябва да се увери, че това право е спазено коректно, т.е. е върната роклята с всички останали етикети, които са били в началото, не ползвана, не носена и съответно тогава да ви възстанови парите за закупената стока онлайн. Има и още нещо, което защитава търговеца в едни подобни случаи, че той може да върне по-малка сума от тази, която да кажем, е струвала стоката. И как се изчислява и определя всичко това, това защото е много субективно дали е носено. Точно. Нещо може да не е нацапано, както в конкретния случай, който показахме, но въпреки това да е носено, може пък търговецът да е недобронамерен и тогава потребителя да е. Точно. При нас в Европейски потребителски център имаме често случаи, оплаквания, специално за обувки, които потребителят взима и още същия ден или най-много на следващия ден връща, но да кажем поради по-бавното връщане в чужбина или поради някаква друга причина, изведнъж търговецът казва, че няма да възстанови парите, защото тези обувки са носени. И вече всичко е въпрос на доказване на съответните твърдения. Да, то тук е въпроса и как се доказва и едното и другото и кой как е защитен. Защото сигурно има потребители, които да кажат, аз бях изряден, получили са обаче пратката и са махнали етикета, например. И сега го казват, ми то няма етикет, целостта е не както трябва и няма да ви върнем парите. Има недобросъвестни, искам да кажа от и от двете страни, да, именно заради това е важно пък да има коректност и от двете страни, от страна търговеца, от страна на потребителя, за да може да се развива този бизнес и всички ние да сме доволни пък от услугите, от качеството, което се предлага. Просто съм изумена от изобретателността на дадени хора. Честно казано, преди да разберем за този случай, аз не си представях, че има такива практики наистина. Но очевидно хората са стигнали до тях. Българският тарикатлък сега няма граници. Особено за по-скъпите стоки. Добре, нека тогава да поговорим. Извинявай, имаш ли още нещо? Не, за чужбина ми се искаш. Да. За пазаруването, когато са замесени фирми от чужбина, там какви са проблемите, защото освен по-дългото време, което трябва да чакаме дойде стоката, нейното оскъпяване евентуално, вече при нейното връщане, как стоят нещата? Да, нещо, което може би е полезно да се обърне внимание, когато става въпрос за търговци, онлайн търговци, които са на български език, това не означава, т.е. техния сайт, всичката информация на сайта е на български език, това не означава на 100%, че те се намират в България и че те са български и най-вече, че стоката, която е купена от тях, трябва да бъде върната на адрес в България. И при нас в Европейски потребителски център понякога се получават жалби от хора, които не са, той са пропуснали тази информация, тази подробност и купуват стока, да кажем, от търговец, който е в Полша, в Унгария, в Франция и след това трябва да я върнат там, да кажем, една рокля, едни обувки, което допълнително оскъпява, защото куриерските разходи за чужбина са малко по-високи, отколкото в рамките на България. Това оскъпява правото им на отказ и съответно те не са доволни. В тази връзка моят призив е наистина да се проверява предварително какво и къде евентуално бихме могли да върнем. И още нещо, не всички стоки могат да бъдат върнати. Защото това също е важно. Например, храна и напитки няма как да бъдат върнати, но няма как да върнем и един разпечатан парфюм. Тоест, ако сме махнали опаковката, която е тип фолио на козметика, няма как да настояваме да бъде върната. По същия начин и стоки, които са свързани с хигиената и по хигиени съображения няма как да бъдат върнати на търговеца. Много е важно това уточнение. И към финала на нашия разговор, понеже споменахте и спедиторските фирми. Ако по тяхна вина се забави връщането, защото също говорим за някакъв срок от 14 дни обикновено, и не по вина на потребителя се е забавило, а как се случва тогава нещата?
Когато направим един отказ от договора, т.е. решим, че трябва да върнем даден стока, добре да го направим писмено, т.е. с формуляр обикновено или поне по имейл към търговеца. И това е нашата декларация, че ние изпращаме стоката. Трябва да изпратим в рамките на тези 14 дни и вече пощенското клеймо или пък товарителницата ще ни бъде доказателство, че ние сме спазили срока. Т.е. това би трябвало да се приеме последствие от търговеца. И съвсем вече на финала, понеже знаем, че от физическите магазини не може да има такова връщане. Увлечават ли се практиките да си харесваме нещо в физически магазин, там да го пробваме и така нататък, но да си го поръчаме онлайн заради опцията за връщане или пък промоцията, която има онлайн? Да, по някой път и, да кажем, се намират по-изгодни, по-ниски цени онлайн. Да, или пък друг вариант, така наречения нещо, което си харесваме онлайн, пък да го поръчаме и да ни го доставят в физически магазин. Това също е възможно. Различни са възможностите, въпросът да ги ползваме коректно. Благодарим така ви много. Соня Спасова, директор на Европейския потребителски център. Бъдете коректни, за да бъдат коректни с вас. Ако пък с вас не са коректни, свържете се с професионалисти, които да решат вашия казус. Ако пък искате петъчния ви ден да е много интересен, останете с програмата на БНТ, защото Стефан Щерев и предаването 100% будни са заредени с енергия и идеи. Стефан, е така ли е? Пак професионалисти. Няма как да бъде иначе, защото финансовата грамотност на децата ни ще бъде основната тема. Днес ще започнем с нея как да обясним на малките цената на парите, кога и по колко джобни трябва да им даваме. Това ще го дискутираме много сериозно. И разбира се, ще си говорим за битките и победите с гостенките, които вие вчера имате при вас, световните шампионки, мажоретките от Мистерия. Ето ги тук при мен. Специален поздрав за всички ви. И с тях ще си говоря, и те ще ни танцуват. Господин Иванов, завиждайте искрено. Е, ти няма ли да се включиш? Нещо да дада там някой помпон. Момент, госпожо Христова, да. Този червен помпон съм го отделил, червения, съм го отделил за вас, да ви импонира на роклята. Заповядайте да порепетирате малко с нас. Добре, благодаря. Благодаря за поканата, ще помисля сериозно. И теб те поканиха, и ти помисли. Аз все пак да призная на Стефан, мислих, че няма да има поздрав към Христина Христова, която е в присъствието на толкова жени, но не. Той си държи на своето и дори ти е отделил трофей и подарък. Той е принципен и така. Ние много благодарим, уважаеми зрители, и на вас, че сте така принципни и днес бяхте в нашата компания и избрахте да започнете деня си с нас. Ще се видим отново в понеделник, 5.55. Спокойни почивни дни, довиждане!